Днешният епизод е част от нашата мини поредица във Vox Nihili на тема Платоновите диалози. В нея засягаме актуални теми през диалозите, като вторият от тях е един от най-известните диалози – Федон. Той описва последните часове от живота на Сократ и ние заедно с Стоян Ставро и Георги Гочев обсъждаме какво всъщност Сократ се опитва да убеди учениците си. Приятно гледане! Първо нека да внимаваме да не си навлечем едно зло. Какво зло рекох? Да внимаваме да не станем мизолози, отвърна той, и както се случва с други да станат мизантропи. Понеже няма друго по-голямо зло, рече Сократ, от това човек да намрази словото. Мизологията се поражда по същия начин, както мизантропията. Човек си навлича мизантропия, когато проявява прекалено и неумело доверие към някого и го смята за напълно неразумен, говориш истината и комуто може да се вярва, а много скоро установява, че е лош и ненадежден човек. И след това отново изпитва същото и с друг. И когато това се случи многократно, и то между него и тия, които смята за най-близки и най-добри приятели, след този честен успех накрая намразва всички и започва да смята, че изобщо у никого няма никакво добро. Или не ти се вижда това да става? А, разбира се, че съм виждал, рекох аз. А това не е ли срамно и не е ли ясно, че без да разполага с нужното умение по човешките неща, такъв човек си позволява да общува с хора? Защото ако разполагаше с подобно умение, както трябва, щеше въз основа на него да смята, че и добрите и лошите са крайно малко и че много повече са тия помежду им. Какво искаш да кажеш, попитах аз. И така нататък. Ние с вас май не сме мизолози. От сега усещам, че натам отиват нещата. Може да сме мизантропи, но по-скоро случайно. Но, така, на пикове... Но правим хората... Мизолози, да. Тоест има много голяма опасност, слушайки на хората, да се разочароват от разговора като цяло. Хареса ми това позитивистки прочит на нашето начинание последните 6 години. Междуто в легендарния предварителен разговор, да, мисля, че този път искам максимално отрано да го извадя. Да извада отровата. Това, което на мен също е много релевантно към ежедневието, което имаме да записваме подкасти, е именно това, че всеки в работата си се занимава с една брой най-вероятно или ужасно скучни, или много напрягащи, или съответно сложни, но по различен начин, ангажиращи неща. И след това наистина човек да се отдели от това, от този тип ежедневие, от този тип справяне с околната среда, с колеги и така нататък. И следва да почна да говори за тези теми, които ние с вас сега ще дискутираме някои от тях. Или пивам за, както в случая на Никола и Петко, пивам да говори за наука. Има една дупка между тия два свята. Някакси, буквално аз при час и нещо имах едно интервю, което трябваше провеждам. Преди това бях в някакви срещи, където бяха за някакви проекти и така нататък. И сега знаеш, съм такъв, тая говорим за душата. И съм, чакай малко, тази 5 минути просто, само 5. Малко такова да се... Поне 50-те чакахме, да. Още те държи деня. Да, защото той е някакси човек да пе включи по някакъв начин. Не знам вие как се справяте с това. Защо гледате мене? Аз не се справям с това. Ако чакате да дам някакво разрешение, по-скоро не бих могъл. И мен ме държи още едно нещо, което се случи малко преди да дойде, така че не знам дали ще се справя с него. По-скоро надявам се компанията и разговора малко по малко да наувлече. Ние не случайно правим подкасти, които не са по 15 минути, защото в 15 минути не може да се оттърсим наистина от това, което носим със себе си. И не знам, би трябвало първите 15 минути на един разговор да са най-силни. Това не е вярно. И последните 15 не са най-силни, най-вероятно. Някъде по средата са силните минути от един разговор. Така че единството, което мога да помоля всъщност нашите слушатели и зрители да са търпеливи, да изчакат тези 10 минути, които може би се заслужават някъде там след първия час. Когато се отпуснем, душата ни така излезе да говори за себе си, защото във всеки случай интерлюдите, т.е. поглъщането на хората от разговора е нещо, което се случва като процес, то не е акт. Аз не мога да кажа, сега почвам да говоря за душата. Най-вероятно в един момент ще почнем да говорим за душата, ама кой ще е този момент? Божа работа. Ние вече говорим за душата. Това, с което Любо почна,
всъщност въпросът, който ни тормози, е аз същия човек ли съм, който през деня правил тези неща, с този човек, който в момента говори по тия сериозни теми. Кое е това, което мене ме кара да бъда същия, който сутринта е закусвал, правил някакви работи, после е ходил на работа, срещал се с хора, успявал е, не е успявал, карал се, бил емоционален, после изведнъж става сериозен, аз същия човек ли съм в рамките на този ден? По-тежкият въпрос, аз същия човек ли съм в рамките на този месец? Аз същия човек ли съм в рамките на няколко години, когато съм направил много големи преходи в живота ми? Аз същия човек ли съм от това, което съм бил като дете, с това, което ще бъда като възрастен? Тоест, той е въпрос, който ни тормози с прехода от едното в другото състояние, всъщност е въпрос на целия живот. Той не е просто въпрос на мига и на минутите. Един от отговорите, който има тук в този текст, е, че това, което ни удържа като същия човек, но същевременно позволява и да се трансформираме, се променяме, именно душата. Тоест, ние вече сме в разговора за душата. Като ти прочете текст, да дадем контекста все пак на Платон. Нали? Това са диалогите, да, това е Федон. Това е диалога Федон. И вижте как го прочетох. Значи аз почнах да чета и се спънах на третото изречение, се спънах и се обърках. Дори в четенето е естествено да се объркваме. Нали? Освен ако не сме актьори, още по-естествено е това да става, когато ти не четеш, ти говориш. Това за равните разговори, няма нищо по-скучно от равен разговор, който винаги е умен или винаги е глупав. Аз не мога да понасям да слушам винаги умни хора. Те просто в един момент ти се уморяваш от толкова ума. Ние защо се не познаваме с Стоян такива. То няма такива хора, освен ако не играят такъв човек, не се опитват да се правят на такъв човек. Но така или иначе разговорът никога не е в една тоналност. И не е безгрешен. Това е много хубаво за диалога, според мен, че можеш да позволиш да грешиш, да си различен. Т.е. душата, това, което казвате, според мен е много, много важно, че тя те прави същия, без да си един и същ. Т.е. тя ти дава идентичност или по-скоро някаква цялост, без да иска от тебе да си равен в нея. Постоянно това, което си, точка. Това, което казваш, е, че не сме безгрешни, но сме истински. Това е поета го е казал. Аз не мога да сравнявам с него. Но да кажем няколко думи за Федон все пак. Може би наистина, защото в тая тема, която ние тръгнахме, душата, всъщност са сглобени още много други. Много, наистина страшно много. Включително и за смъртта, тъй като това е един от диалозите, който адресира директно идеята за смъртта, за самоубийството и какво ли още не. Ролята, целта на философа. Но както си говорихме в този предварителен разговор, нека да направим, и Георги да го направи това, предлагам едно съвсем кратко представяне. Те диалозите нямат кой знае каква фабула, сюжет и прочее, но все пак има някакъв център, има неща, които се случват. Така че да го представим, да дадем малко повече контекст на нашите слушатели. След това ще продължим с тая тема душата. Добре, ние миналия път се занимавахме с Юн, който е един от по-малко популярните диалози. Сега ще се занимаваме днес, ще говорим за Федон, който обратно е един от най-известните диалози. Сега това е диалога, в който имаме, може би, най-известната ситуация изобщо в Платон, в Платоновите диалози. Това е смъртта на Сократ. Той е много драматургичен диалог, освен тия теми, за които ти спомена. Вътре има и драматургична ситуация. В началото Сократ е в затвора. На края на диалога Сократ умира. Федон разказва за последните часове на Сократ. Какво се случва, за какво те говорят. И от тук и темата. На Сократ му предстои да умре. Той е в атинската тъмница. Осъден е на смърт. Защо осъден на смърт? Осъден на смърт по обвинение за това, че бил неблагочестив, че си измислял нови богове, че не признавал традиционните гръцки богове. И второто обвинение към него е, че развръщава младите със своите учения. Осъждат го на смърт, прекарва известно време в затвора, самата екзекуция се отлага, защото се оказват празнични дни. Защо са празнични дни? Защото има някакъв ритуал, при който се изпраща кораб на остров Делос, това е свещения остров на Аполон,
кораба трябва да отиде и да се върне в Атина, и през това време Атина трябва да стои чиста. Чиста означава да не се изпълняват смъртни присъди, да не се пролива кръв. И фактически Сократ прекарва едно дълго време в затвора, докато въпросния кораб се върне обратно от остров Делос. Кораба се е върнал, събират се последната нощ преди Сократ да изпие отровата и разговарят по темата за безсмъртието на душата. И тая тема не е случайна. Сократ трябва да убеди събеседниците си, своите приятели, че това, което е сега, ще се случи, а именно, че ще умре, всъщност е просто преход към друго съществуване, което при това друго съществуване е по-хубаво, отколкото това в тяло. И затова някак драматичната ситуация не е просто фон, не е просто някакви неща, някакво място, на което те си говорят за живота, смъртта, душата и така нататък, а драматичната ситуация е тази, която поражда темата на разговор. Аз миналия път го казах в предишния разговор, ние най-автентично говорим по каквато и да е тема тогава, когато имаме да решаваме проблем, който не можем да разрешим. Тогава най-автентично философстваме, когато искаме да разрешим някакъв наш проблем. В случая Сократ трябва да разреши големия проблем, наречен смърт и безсмъртие, тъй като му предстои да умре. И неговите приятели, които го обичат страшно много, са много тъжни. Той иска да по един особен начин иска да ги успокои. И още нещо има според мен много важно, което трябва да се каже, че той има алтернатива, но не я приема. Да. Той може да напусне града, в който винаги е живял и толкова обича. Т.е. той може да избяга от смъртта. Има вариант, в който той ще бъде наказан, прокуден, изгонен от града, но ще бъде жив. И неговите ученици могат да отидат където е там, на някой остров, заточен, където иде, и да говорят с него и да продължат, нали, това, което правят всеки ден. Но той отказва. Тоест, в някаква степен той не просто трябва да се справи с този проблем, а той трябва да го пожелая. И той го поставя като това, което трябва да направи. Нали, това не е нещо, което така, да се каже, може да се успокои човек, да каже, бе, всичко е наред, след смъртта идва друг живот и така нататък, и в този покой да кажеш, айде, идва неизбежното, в крайна сметка трябва да го приема. Не, той отива към него. Една много хубава думичка има, разпрягане на тялото, от душата. И той отива към това като нещо желано от него в качеството на философ. Тоест той не просто разглежда смъртта като проблем, а като възможност, като шанс, като нещо, на което той държи да се случи. Именно в качеството си на философ, именно в качеството си на Сократ. И е подразнено с принципите. Да, но без да бърза. Без да бърза. Да. Без да бърза. Значи, това е много, много интересно, ако влезем през в тая тема за поведението на Сократ, изобщо поведението на добродетелния човек спрямо смъртта. Да. Сократ задава един начин на поведение, който е много наистина е пример. От една страна да не отлагаш смъртта, затова отказва да избяга. Него му предлага един от най-близките му приятели, съратници, му казва, мога да ти уредя бягството. Ще подкупим тук, ще избягаш, няма никакъв проблем, ще отидеш да живееш другаде, колкото имаш да живееш, ще живееш. Той казва не. Не защото не обича живота. Сократ е пример за човек, който обича живота. Виждаме го как пие, виждаме го как се храни, виждаме го как флиртува. Той не мрази живота. Но не иска да отлага това, което предстои. Има втори момент такъв по-нататък в диалога. Казват му, Сократе, още не се е стъмнило, нали, по правилника на умирането. Имаш тук още време, може да си хапнеш, може да си пинеш. Ако искаш някое момче, можем да ти доведем, да правиш и любов. И Сократ пак казва, абе, какво ще спечеля от това? Само ще отложа с няколко часа тая работа. Не иска да отлага. Смъртта не трябва да се отлага. Обаче към смъртта и не трябва да се бърза, въпреки че не смята смъртта за някакво голямо зло. Има такова разсъждение в началото. И те си говорят помежду си. И се казва, смъртта всъщност не е зло, защото... защо не е зло? Затова, защото това чисто нещо, душата, това е отделна тема, чисто нещо ли е душата, тялото е мръсно и тялото е като гроб, казва. Има такава игра на думи. На гръцки тяло е сома, а гроб е сема. Сема означава надгробен паметник.
знак също така. Та, душата е чиста, тя е като погребана в, в тялото и смъртта всъщност не е лошо нещо, затова защото отделя чистото от мръсното. Ето ти се занимаваш с темата за буклука. Отделя се чистото от мръсното. Имаш пей, че юрист не е? Не, конкретно не че се занимава с, че се занимава с тази тема професионално. Споменавам го просто. Да, той се шегува. Понеже ми подари преди малко книгата си по тая, да, по тая тема. Та, не е лоша смъртта, но не трябва да се, дори е благо, обаче не трябва да се бърза към нея. И сега тук се появява изключително силен аргумент. Той е много силен като метафора. Защо не трябва да се бърза? Защото човек не трябва да се самоубие. Защото не принадлежи на себе си. Да, защото принадлежи, казва Сократ, тялото ти, самия ти принадлежиш на боговете. И това казва, той е същото, както един роб. Казва, който принадлежи на господаря, да увреди себе си. Той уврежда чуждо имущество. Е много странна концепция. Ти не принадлежиш на себе си. Ти имаш ипотека и ипотеката е на банката, принципно. Да. Не знам дали сте забелязали, това е много, много особено. Сега, ние не мислим така, нали? Не разсъждаваме така за хората. Освен родителите, които разсъждават по някакъв начин така за децата си, за малките си деца. И понякога насаждат от децата си усещане, че ако ти примерно се удариш, не удреш себе си, а удреш нещо, което принадлежи на родителя ти. И чупиш, той го стопанисва. Да, той го стопанисва. Много, много такова странно усещане. Аз поне съм го преживявал, да, това нещо. Не толкова страха от това, че ти ще се нараниш, ще нараниш собственото си тяло, ще преживееш болка, те спира, колкото страха от наказанието, че си увредил нещо, което не е съвсем твое. Все още. И то наистина не е съвсем твое, защото родителят те храни, родителят те облича, родителят те поддържа. Това нещо го има според мен съвсем ясно и в християнството. Самоубийството е един много сериозен грях, именно защото живота не ти принадлежи. Това има и като аргумент срещу евтаназията, срещу отказа от живот спасяващо лечение, извършено от лицето, което не иска повече да бъде лекувано. Така наречения витализъм в биоетиката и в медицинското право. Тоест, това е всъщност изглежда ти странно, но според мен е много тясно свързано с нашата култура. Айде, някой би я нарекал постхристиянска, метахристиянска, но във всички случаи ние имаме проблем с самоубийството и това е нещо, за което в най-добрия случай не се говори. В по-лошите случаи може да е престъпление. Хубавото е, може би, все пак, че в България в момента самоубийство не е престъпление, но имало периоди, в които е било. Разбира се, самото самоубийство няма как да бъде наказано, освен от Бог, като грях, който се калкулира, в страшния съд и момента, в който той дойде, но опита за самоубийство е представлявало престъпление. Е бил инкриминиран. Сигурност има държави, сега така ме фащате малко неподготвен, които го инкриминират и в момента. Тоест, сам се хващаш. Не може, да, не може да се самоубиеш. И пак казвам, това има тези дълги корени, както се вижда. Те са, може би, преди Платон. Сократ, най-вероятно, са още по-назад. Това отчуждаване на живота от самия теб, за да може да се превърне в нещо, за което се грижиш. Тоест нещо, което ти е възложено. Нещо, което стопанисваш. Нещо, за което имаш някакъв кредит, но ти не трябва да го черпиш твърде неразумно, защото ще се поиска сметка. Това го има много, много характерно. Е. Самоувреждане, да речем, още един пример ще ви дам съвсем актуален. Не дай си Боже, но имало е случай, това увреждане на лице, което трябва да отбие военна служба или да отиде на война и така нататък. Ето ви същата ситуация, в която тялото ти не ти принадлежи. То принадлежи на държавата, на суверена, който ти казва на щик, нататък. И ако ти се увредиш, ти увреждаш себе си, ти увреждаш държавата, ти увреждаш семейството, ти увреждаш обществото, част, да, което си, да, ти си не себе си. Тук така влизаме в някакви малко по-модерни аналогии, само нарича вметна то е и отклонение, да, и е по темата в смисъл на това, че не е част от целта да разглеждаме тези диалози, е в крайна сметка точно да ги вържеме с модерни въпроси. Тъй като в началото звучи малко по-абстрактно. Платон, там при някакви мамата си страха колко години, мисля някакви неща, правила нещо, какво става? Окей, душа, ама аз тук с душа, аз знам какво да правя точно. Купуваме, продаваме, какво правим? В моловете няма магазини за души. Да, съответно, тук е едно... Туалетни за 8 души.
Да, както е. За 8 души. Какво значи това? Ми, нали, вече няма души, има души. Хора, бе, брой на хората, които могат да влезат в туалетната. Нали, вече няма души. Не си ли го чувал? Това е такъв лав. Добре, ама как? Защо да влиза в туалетната? Чекай малко. Чекай добре. Малко с тази туалетна. Защо? Толкова хора могат да влезат в туалетната, бе, човек. Едновременно. На капацитет туалетната. Аз влизам само не за души, а за души. Ти с колко обикновено влизаш в туалетната? Колко човека могат да влезе в туалетна, но забележи тая думичка, макар че се отклонихме много фрапантно, как душа е станала души. Не, все пак. По-често се използва думата души, колко души могат да влезе. Мога хора да душат в туалетната. Не да, знам. Както е. Добре. Да. Много трудно. Много трудно ще се върнем в брата. Ето неравен. Пожела се неравен разговор. Ето го. Аз имам тричен направо, да. Както да е, единствено нещо, което исках да кажа, е, че нали, тук част от упражнението ще е все пак да го оженим това нещо да. С модерността. Нали, смисъл, не само с някакви исторически очерки, там душите, ето душат в душа. Нали. Та, след това нещо, така, moving on. Така. Идеята ми е от това, което до момента нали, видях, нали, като нагласа на, на Сократ, нали, има ли нещо, което можем по-директно да извадим като унаглеждаване също от модерния живот? Мисля, има ли като... ще кажа защо го казвам това. Нали, първото нещо, което ми хрумва по начин, по който вие двамата го описахте, е, че нали, той в някакъв случай се държи като един своеобразен фундаменталист. Нали, смисъл, той е много убеден в неговата конкретна вяра, на някоя оприличимена вяра, и той е готов нали, конкретно да си следва до буквата това, което е неговото убеждение. И съответно това е доста крайно поведение. В смисъл, ние в момента може да видим хора, които се държат по този начин, които обикновено се взривяват в молове. Нали, свърза го с мола, добре. Да. А не, съответно, хора, които се занимават с философия, имат последователи, които са в някакъв интелектуален стил и така нататък. В смисъл, по-скоро по-различен типаж човек нали, би направил това нещо. Като първо хрумване ми дойде на мен. Добре, сега аз естествено не мога да се съглася с това, че човек, който следва принципите си, е фундаменталист. Всъщност не е фундаменталист, това е това, което Сократ нарича грижа за душата. Грижа за душата, да следваш, да следваш принципите си, да следваш това, което смяташ, че е истина. Случая няма, аз не виждам нещо фундаменталистко, затова защото, както казах, връщам темата. Нито бърза да умре, нито се бави. Това е почтеното поведение, при което ти приемаш реалността такава каквато е реалността, че той е осъден на смърт. И прави най-доброто, което може да направи в тази ситуация, именно да умре почтено. Без да убива някой друг, нали? За да го свързваш с фундаменталистите. Да. Как да кажа? Какво прави фундаменталиста? Фундаменталиста се опитва действително да взриви ситуацията. Той се опитва да приведе света чрез някакъв свой крайен, много, много радикален акт, да направи света такъв, какъвто той смята, че света трябва да бъде. Но той не го ли прави точно това, Сократ? Смисъл, просто през това по-меко действие. Нали? Защото нали, това е също жест, който има някаква тежест. Нали? Хората, които са негови последователи, нали, те ще видят, че прави това. И съответно, да, то не е... не е взрив в мома, но пак е вид провокация. Ама защо да е провокация? Какво друго може да направи? Може да избяга. А не е ли пример? Не, защо да бяга? Да, дори ако влезем в тази линия на... дори ако влезем в тази линия на... полезността. Нали, защото то оттам се... Оттам идва това усещане, че прави нещо радикално. Ако влезем по линията на полезността, защо да му е полезно да избяга? Той е на 70 и кусор години, възрастен за онези нива на живот. Това е вече много възрастен човек. Това означава труден живот, означава живот без неговите приятели, живот без нещата, които ти обичаш.
Които те правят Сократ. Които те правят Сократ, mm-hmm. точно така. И всеки друг начин на живот би означавало да живееш не като друг Сократ, живот. Да живееш друг живот, който не е твоя живот. Mm-hmm. И в случая смъртта не е избор или нещо подобно. Смъртта е, както ти кажа, че той върви към това, нали, с желание. Да. Смъртта е просто това, което следва. Mm-hmm. Това, което следва. И той го приема и се държи по един много достоен начин се държи в тази ситуация. Аз не съм убеден, че той успява да убеди приятелите си, че душата е безсмъртна. По-скоро не успява. Нали, на няколко пъти дори вижда как се проваля в това. Защото те започват да те намират все повече и повече аргументи да му кажат, абе не е така, не е безсмъртно. Обаче това, което дава, е наистина пример как може да се приключи един живот по един много достоен начин. Да, и плюс това той казва, че ще стане за присмех, ако се вкопчи о живота, тук в този превод специално, и го стискам. Mm-hmm. Нали, той не иска да стиска живота, не смята, че е нещо... Но от което печели, точно това, което Георги каза, когато му каза, дай да хапне тук нещо да направим, докато има време и прочее, той каза, какво печели? Те, които го вършат, смятат, че правят нещо, от което печелят, но аз не смятам така и не искам да изглеждам като човек, който се е вкопчил в живота, нали, защото това ще ме направи за смях. Тоест, нали, това е част от неговото достоинство в някаква степен. И това наистина е много важна тема и сега. Или гордаливост. Нали, да. Не, достоинство е. Защото това е едно от имената на евтаназията. Достойната смърт, да речем. Макар че тя може да е добра, лека, мека и всякакви други. Има не една евтаназията, има различни начини, през които може да се обоснове такава смърт, която е под контрол на човек. Но той говори за достойно посрещане на смъртта. Не иска да стане за присмех, не иска да изглежда по начин, който би опровергал, да речем, живота му. Нали, в крайна сметка един живот не е случайно, много философия има тук. Нали, се определя от смъртта. Как си живял, не може да каже никой, докато не видим как умираш. Нали, за съжаление, нали, оказва се, че живота никога не е това, което е, ако не е приключил. Затова не може да говориш за някой преди той да умре. Какъв човек е бил. Какъв човек е. Някаква степен. Някой философи го казва. Той смъртта е много конструираща именно през това изпитание, през което всъщност трябва да мине живота и човека. Нали, как е посреща. И затова има много важна в момента наистина на така сериозна дискусия за това. Какво е достойната смърт? И ето ви един отговор. Всъщност Сократ не е някакъв фундаменталист. Той казва какво според него е достойната смърт. Защото ако вземем, нали, твоето определение за фундаменталист, mm-hmm. човек, който, нали, не се страхува от най-голямото нещастие, нали, смъртта и вярва mm-hmm. в неговите принципи, чака малко, защото какво му има, нещо му е прещракало да ходи mm-hmm. при психоаналитик, нещо да се разбере, сигурно баща му нещо. Нали, какво се случва? Минимум. Но когато поставяш този въпрос, ти тогава задаваш въпроса ми, левски фундаменталист ли? Mm-hmm. Нали, той доста по-агресивен е бил. Не, дайте да влезем в тази тема за фундаментализма. Да. Какво значи да си фундаменталист? За мен това да си фундаменталист означава следното. Първо, ти да не се опитваш да убедиш останалите, да ги убедиш, а да им наложиш, често чрез насилие, през насилие да наложиш твоите принципи. Това те прави фундаменталист. Този, който се взривява някъде, се взривява извършвайки насилие. Това е насилие над останалите и над себе си, разбира се. Но това е доста по-тясна дефиниция на фундаменталист. Аз ще изброя няколко неща бих изброил. Второто, което фундаменталиста прави, е, че той не допуска по никакъв начин промяна в неговата позиция. Сократ допуска такава промяна. Сократ разговаря с идеята, че може да се промени неговата позиция. Това прави, нали, това е много сериозна разлика. Фундаменталиста просто ти изкръщава някаква истина в лицето и ти ако не я приемеш, той ти я налага насилствено. Тук няма такова нещо. Тук има следване на някакъв принцип. И има идея за това, че компромисът е възможен. Че компромисът е възможен. Ти казваш горделивост. Кой е горделив? Кой е горделив? В моя житейски опит, горделив е човек, който не е склонен да направи компромис. Който вярва, че това, което има в ума си е точно така и не иска да погледне по никакъв начин друга възможност. Не, то беше повече в контекста на хорското мнение, защото тук имаш конкретно хорско мнение, което той иска да избегне. В смисъл,
скоро ще си мъртъв. В мисъл, дали хорското мнение е едно или друго, нали, е, мисъл. Твоя разказ е няма душа. Е, не, сега ти разсъждаваш като човек, който е дълбоко неубеден в това, че, да, че живота продължава. А Сократ е дълбоко убеден в това, че живота продължава. И затова е важно какво ще мислят хората, след като ти. Ето, може би това има предвид под фундаментализъм. Че вярва в нещо по начин, който не може да бъде опроверган и оборен, нали, защото той вярва в душата. И той продължава, той е... Ти това ли разбираш под фундаментализъм? То, това е един от елементите, нали, смисъл. И той заради това е готов да прави тези този сет от действия. И той ще ги направи този сет от действия. Той е това. Тоест има такива пасивни фундаменталисти и активни, но и двата са фундаменталисти. Ако искате, нали, да направя още една крачка, нали, в този случай, нали, Исус е фундаменталист. Смисъл, по смисъла, по начин, по който аз влагам в фундаменталист. И каква е дефиницията ти, господине? И по начин, по който аз си го представям, нали, в случая, Сократ се държи като такъв. Да, окей. Нали, той не е агресивен, той не използва насилие, но съответно той има негови цели, които той иска да следва с средствата, с които разполага. Нали. Той е готов съответно да... Един смисъл, т.е. какво разполага? Той разполага със себе си, съответно той може да даде за пример себе си, знаеки, че ще живее, нали, след смъртта, нали, душата му ще продължи да съществува след смъртта. Той може да го използва това като пример, този пример може да е силен, тъй, защото да покаже, нали, че това е правилният път на неговите ученици. И съответно това е също толкова силно, колкото да отидеш и да... А добре, кое да го дефинира като само това искам да разбера? Кое го дефинира според теб като фундаменталист? Това, което вярва, т.е. убежденията му, или това, което може да направи със средства, с които разполага? Ето, едното е свързано с другото. Не, кое определя, защото в крайна сметка как, нали, едното ти е по-важно. Естествено, че ти е вярата. Убежденията. Да, тоест, смяташ, че, нали, т.е. ако аз трябва да перефразирам някакси твоята позиция, човек, който вярва в нещо, което не може да бъде доказано и е готов да посрещне смъртта, не да причини смъртта, в името на това, в което вярва, е фундаментален. И не само това обаче. Тук също е елемента, че имаш влияние върху средата. Смисъл, той го прави също и с цел другите да знаят, че това е начинът, по който той прави. Това са неговите ученици. Кои са другите? Да, смисъл, да, учениците. То винаги защото... го прави. Да. С някаква цел. Дори когато не вярвам в неща, които не може да кажа. Аз мога ти дам пример, че аз като умирам, най-вероятно няма да се чуда какво мислят другите хора. И това мисля, че е много голяма разлика. Разбираш? А теб те, може би тая сценичност на ситуацията. Не, все пак е диалог сега, то няма, ако нищо не е казано, някой напише, това е 100 страници реално. Тоест, тебе те, тая помпозност на смъртта, тази декорация на ситуацията. Не бих казал, че е помпозност, бих казал, че е нарочно. Жест. Да, бих казал, че е с цел. Ема не е с цел, той е осъден. Сега, нали, това е присъда, която му е наложена. Той не си не ги е събрал там, за да умре пред тях, защото иска нещо да им докаже. То обстоятелство. Осъдане. Осъдане на смърт. Аз искам за първи път, ние не сме имали много разговор, обаче аз за първи път се чувствам истински провокиран да вляза в разговор. Това е целта. Ето го провокатор. Това, което Любо каза е позицията на релативиста. Релативиста, този, който смята, че нещата са относителни, че няма добро, няма зло, че всичко е така, се каже, конвенционално, че зависи от ситуацията и така нататък, вижда именно в човека, който следва някакви принципи, вижда фундаменталист. Ма това е позицията на релативиста. Днешната култура е до огромна степен релативистка. Тя е до огромна степен релативистка. Казвам. И това е филтъра, през който ние виждаме почтените хора като фундаменталисти. Това е нещо, което аз съм дълбоко несъгласен. Дълбок фундаменталист. Не, не съм. А, не. Не съм. Но съм дълбоко несъгласен, че почтеността е фундаментализъм. Разликата между почтеността и фундаментализма е, че почтеността е добра, е добро за другите, а фундаментализма е нещо, което произвежда насилие, което се налага чрез насилие и вреди на останалите хора. Това да следваш действията си, да следваш някакви принципи, те прави фундаменталист. Но той е невъзможно. Той Любов в момента по-скоро атакува само религиозните фундаменталисти, т.е. хора, които вярват в религиозни или свързани с религията убеждения, които няма доказване. Защото той също вярва в много неща, които няма доказване, майка. Той е фундаменталист от сутринта в 8 часа до 8 вечерта. Вярата в науката, например, вярата в рациото. Не, да. Тя е своеобразен фундаментализъм също.
Тя е такъв нормализъм, че нещата... Готов е да уби човек, нали? Че нещата, всичко може да бъде, или да, поне обяснено, истина, всичко може да бъде обяснено, всичко може да бъде доказано и така нататък. Ето, конкретен пример, свързан с темата душа. И за мен, тук важният въпрос, важният проблем в този диалог е не дали душата е безсмъртна или не е безсмъртна, а дали изобщо има душа. Целият разговор той върви около това, че всички са съгласни, че душа, като че ли всички са съгласни, че душа има. Не са съгласни дали тя е смъртна или безсмъртна. Дали Сократ казва безсмъртна, някой казва, та безсъщност е смъртна, може би се унищожава със смъртта на тялото. Но никой не повдига въпроса има ли изобщо душа. И стигаме до, нали, съвременната рационалност, която, значи, ако слушате как се говори, всички говорят, отиваш на психотерапевт, той е убеден, че има душа. Нали, какво терапевтираш при терапевта? Душата си. Психика. Но така и не, че има и хора наречени когнитивисти, да, които са обективирали душата в мозък, тема, с която и вие се занимавате, и казват, всъщност душата не е нищо друго, освен един мозък, защото мозъка може да измерим, можем да направим това, можем да направим онова. Да. Това фундаментализъм ли е? А другото е спекулации. Другото е някакви неща, които... Ами зависи какъв е подходът ти към това упражнение, което правим тук, нали, в света. Нали, смисъл, ако нещо все пак има заявката за доказуемост, смисъл, ако смятаме, че света е обследваем, мисля, че едното до голяма степен доста улеква, когато го сравниш с другото. Това състояние сме говорили доста. Нали, смисъл, наистина прав си, нали, когато говорим за наука и спрямо неща, които не са толкова доказуеми, пълно душа и така нататък, разговорите са наистина малко понякога напреко. Аз не съм сигурен, че си изцяло напреко, но го имаш това нещо. За да не разводиме пакалено много разговора, единственото нещо, което исках да се върна, когато ме питахте добре в крайна сметка, нали, какво е фундаментализъм? Как го разграничаваме това? Мисля, че все пак основните компоненти, защото ти стоя ме накара да си избирам, основните компоненти са свързани с това, че има нещо, което е недоказуемо и наистина е свързано с тази част, където няма как да обективизираме, да обследваме и така нататък. И съответно ти искаш на база на това недоказуемо нещо да направиш някакви радикални действия, чрез които, нали, ти да привлечеш хора, които са на твоя страна, вследствие на това нещо. Не вследствие на някакво обследване, не вследствие на някакво доказателство, не вследствие на някаква информираност, нали, образование и така нататък, а вследствие на убеждение. Просто на ето аз го правя това нещо и съответно вервайте ми. Това е просто моята версия на фундаментализъм. И тя е малко по-улекотена от това, което е, нали, да взривяваме там мове. Ама според мен, всъщност проблема на фундаментализма е неговата агресивност. Защото наистина става въпрос за по-скоро какво правиш след като вярваш нещо принципно. Защото за мен не е възможно човек да съществува, ако не вярва в нещо. Най-малкото факта, че ти ставаш сутринта, отиваш на работа и след това си лягаш, а не се самоубиваш веднага. Нали, в момента, в който се видиш в огледалото, че си жив. Нали? Нали, това означава, че вярваш в някакви неща, които най-вероятно са силно недоказуеми, но въпреки това те кара да станеш, да отидеш, да направиш нещо и т.н. Какво трябва да вярваш, за да не се самоубиеш сутрин? Че има смисъл. Какъв ти е смисъл на живота? Що изобщо ходиш на работа? Вземеш пари, после какво печелиш? Има някъде дълбоко зад всички тези калкулации, които ти правиш рационално, има някаква вяра, която е убеждението, че се заслужава, нали така? Що се заслужава? Да, така е. Какво се заслужава? Откъде се заслужава? Значи има такива Ницше, примерно, казва, ако ти тръгнеш да мислиш, нали, то е това му е важно, нали? Ако тръгнеш да мислиш, ще спреш да действаш. Нали, затова волята, която за него е страшно важна, нали, трябва да бъде пазена от такива мислене големи. Това е опадъка на европейска цивилизация, така нататък. Нали, защото ти почваш да мислиш някакви неща и виж, боже, то няма никакъв смисъл, какво правя? И волята изчезва. Нали, реално, ако се замислиш, нали, ти можеш да имаш до неща, които наистина не мога да докажеш. Ако не мога да докажеш, ако ти наистина вярваш в това, че трябва да е доказано, че всичко останало е безмислено, нали, ти няма как да не си фундаменталист. В момента, в който не вървиш към работата си или се вкачваш на трамвай. Ма, виж, това друга е разликата. На друго място е търсен. Ма, виж каква е разлика ти направи тук. Ти разграничи нещо, което може да не знаеш. Примерно може да не знаеш какъв е смисъл. Може да не знаеш съответно
Има ли нещо, което, към което трябва да се стремиш? Има ли някаква цел в живота ти и някакви такива еннаброй недефинирани неща? Ти може да не си задавал дори тия въпроси. Това е много по-различно нещо от това да твърдиш, че има смисъл в живота ти, че ето го, той е смисъл, че ето има живот след смъртта. Това са много различни неща. Да не знаеш и светно да знаеш са ти две фундаментално знаеш, различни знаеш, позиции. Не, вярваш ли не вярваш, а тук не знаеш ли не знаеш. Това, на това ниво, на това ниво нещата не е знаеш или не знаеш. Да, моето твърдение просто е, че в единия случай, нали, ти все пак си слагаш картата на база на нещо, което мислиш, че по-скоро го има. Ти вярваш в това нещо. Не мислиш, че има живот след смъртта. В другия случай ти може това да не си го повдигаш дори като тема. Може да не ти е тема. Ти просто може да си живееш живота, ходиш в мола с 8 човека. Точно тогава. Когато дой смъртта, обикновено се повдига тази тема. Не е възможно, да, но не е задължителен пререквизит, за да не се самоубиеш сутрин. Но... Аз това е адреса. Да, защото живееш, нали, в някакъв рутинен модус, нали, в който, нали, не се налага да задаваш тези въпроси, но когато нещо се случи, имаш събитие в живота си, нали, това събитие веднага ти отключва разговор, който е, нали, от този тип разговор. В начало деца казахме, че са различни от разговорите в Zoom. Нали, този разговор вече отива нататък. Защото за мен не е това проблема. Проблема е какво правиш със средствата, които имаш, нали, държейки на своите убеждения. Това е фундаменталист. Ако аз, примерно, отивам да покръстя, нали, в Южна Америка някакви хора, които нямат бъкъл представа, и им казвам тук, или се покръстваш, или ти взимам имота, нали, защото няма да се признае за субект на право, да речем, или какво си, или пък отивам и заставам и почвам да трепя журналистите, за да разберат, нали, колко е велик, нали, ели кой си, като, нали, сила религиозна, тогава вече имам нещо, което мен ме преценява. Но това, че някой човек вярва и устоява принципите си, това е, погледни историята. Та цялата ни история е резултат, нали, от такива разкази за хора, които са устояли през... Галилей, какво е направил, нали, човек на учените? Ето. Нали, казва, ми какво правим? Сега като се въртиш, се върти, умираме и толкова, нали, така нататък. Нали, т.е. това са хора, които са фундаменталист ли е бил той? По-скоро фундаменталист. Да. Еми да, и лошо ли? Ама аз... По кое време казах, че е лош? Не, има го. Това ти е антигероя. Антагонистът ти е. Така е, да. Да. Не, но според мен е фундаментална позиция. Междуто в това нещо, по-скоро не твърдя, че е задължително лошо в този случай, по-скоро твърдя, че е фундаментална позиция и съответно е малко атипична. В смисъл, не мисля, че е дори типична в епохата, която той е живял. Нали? Това си е, специфично. Той е. Ти правилно спомена Жълто Левски. Той е такъв тип поведение. Това, примери, това са примерите. Сократ все пак е пример. Не е, макар че го дават понякога за пример на Аристотел, за смъртен човек. Не? Той е човек, който е смъртен, но Сократ е много повече от смъртен човек. Значи вижте как се разпада един разговор. Това е много хубаво, което ни се случи. Защото моето усещане е, че разговорът се разпадна и просто си бърборим празни приказки. Да. Как се разпада един разговор? Първо се разпада, когато някой използва тежък етикет. Любо каза фундаменталист и край. И това оттръпва целият разговор. Това е етикет, който носи при това много силна ценностна оценка. И веднага разделя хората на такива, които обвиняват и такива, които защитават. И ние това направихме. Ти го плесна този етикет. Точно така. И ние се разделихме. Ние се разделихме, Стоян, започнахме да защитаваме Сократ, ти нали продължи. Много бързо, да. Да, е така. Едното, което отрепва разговорите, са етикетите. Значи вкараш ли такъв етикет, просто това е... Сега вече знаем кога отрепва нашите разговори. Това е едното, което отрепва всеки разговор. Другото, което отрепва разговор, е истинската ангажираност с темата, която... Това, което ги казах по повод на диалозите. Истинската ангажираност с проблемите, които вътре се разискват. Ние сме все пак млади, здрави. Нас тая тема за смъртта и за безсмъртието все още много-много не ни вълнува. Не знам темата за душата колко ни вълнува. Обаче това не е някакси наша тема. Ние говорим за нея, външно говорим за нея. И когато нямаш този вътрешен ангажимент към темата, той се разговора просто се някакси се разводнява. Гледаме на това като на книга. И всъщност, нали, каква е енергията на разговора? Енергията на разговора се надприказваме. Нали, някой да надприказва другия. Много е мъчно да се извади от един такъв текст и изобщо да се говори по тия теми в днешната епоха. Значи темата за смъртта е нещо, което много трудно влиза в съвременността, в съвременен разговор. Кой говори за смъртта днес? Кой говори убедено, смислено за смъртта? Говорят болните за това.
говорят хората, които страдат. И се говори за смъртта в кампаниите, които трябва да набират средства за едно или за друго, за едно или за друго нещо. Но разговора за смъртта е много труден разговор. То, ако изобщо е възможен. Да. Ако изобщо е възможен. Като разговор. И той е по някакъв начин разговор за смъртта и разговор за страданието в днешната ситуация е винаги от гледна точка на това колко ще се мина. Колко ще се мина, ако умра. Как няма да използвам живота до последния момент, за да си доставям удоволствие, за да си доставям радости. Да. Защото какво ще загубя? Какво ще загубя? Като време. Какво ще потребление, загубя? Консумация, преживяване. Да. А тук парадигмата е съвсем друга. Тук парадигмата не е какво ще загубя. Тук парадигмата е какво ще спечеля. Това е съвсем различен начин на гледане на, към живота и към смъртта. Да, да, защото при нас той е витализъм, за който ти казах, че нали, живота трябва да се пази на всяка цена, дори когато не го искаш, то не е нали, нещо, което притежаваш, то ти е дар и някой, който ти го е дал, ще го вземе, когато реши, нали, се комерциализира. И той се превръща в ресурс. Значи аз имам колко, нали, ще живея, гледам средно статистически, примерно 80 години, 84 ли беше в Европа, да речем. И ти сега, ако умреш малко по-рано, нали, това означава, че губиш ни години, които статистически са ти дадени някакси. Това са години, в които ти му потребяваш да ходиш на екскурзии, да ходиш, нали, да имаш деца, внуци и прочее. Тоест имаш някакво очакване, което е свързано с живота. Тоест единствената ти ценност, и това е нали, наистина... И религиозна може да е тази позиция, нали, напълно, е живота. Т.е. трябва да сме живи преди всичко, за да направим нещо смислено и полезно на нас. Нали, когато комерциализираш и разгледаш живота точно като шкафове, сега съм на третия, четвъртия, петия, нали, очевидно ако смъртта дойде някъде, където статистиката ни е по нас, нали, това означава, че нещо се е изчупило в тая проектна сграда, нали, тая структура, която се начертал за себе си и ти губиш всичко останало, което очакваш. Нали, защото след него няма нищо. И тъй като няма нищо, нали, точно това е идеята за душата, нали, ако има душа, тя е психика, тя нали, има нещо, което ме прави жив, нали, което ме държи, така да каже Стоян Ставро. Очевидно има такова нещо. Какво точно е, къде е друг въпрос. Но когато остава само живота, т.е. душата, не просто дали има дали е безсмъртна, т.е. дали може да се смени гроба, затвора и прочее, защото и тялото е затвор, тогава вече, когато аз нямам нищо след смъртта, нали, оставам само с живота. Нали. И оттам нататък това е най-скъпото нещо. И аз статистически гледам на него като място, в което аз ще получа определени неща. Нали, тоест, като преживяването, пак казвам, тук живота става преживяване. Не, така е преживенчески капитализъм. Нали, смисъл, аз ти продавам преживявания. Нали, гледаш някакво шоу, гледаш, слушаш подкаст. Каквото и да правиш, всичко това е преживяване. Това вече не е живот. Нали, което си има някаква стойност, ти капитализираш днеска колко преживя. Какво преживя? Нали, преживи. Да. Така че и ти си го търсиш, ти си го чакаш. Всеки ден искаш да отидеш и да вземеш това, което се полага, така да се каже. Той живота става нали, разменна монета. Това е също, което Сократ казва, възразява. Също аз няма спече. Какво ще сега да се наям тук преди да умра? Нали, смисъл, супер преживение. Или пък да отида да живея някъде други още 6 години, ма които не си заслужават. Аз не искам да живея без моите приятели и така нататък. Нали, не искам такива, мерси. Това е следно отидеш в Макдоналдс и да имаш безплатен, защото си стотния клиент, имаш ето един хамбургер и ти кажеш, не хамбургер, ми там каквото и да, и ти кажеш, не, мерси, тези пръжени картофки няма ги ям. Нали, ама ти ще умреш от глад. Еми, по-добре. В смисъл, ще отслабнеш, ми дай си Боже. В смисъл, ми хубаво. Нали, реално това е просто позиция и това е същата позиция, като някой, който му каже, това е много вредно, той отиди се натъпче с хамбургер. Ми, в крайна сметка, той се решава. Нали, така че аз не бих обвинил нито единия, нито другия нали, в това, което прави, но бих разбрал, нали. Защо едната позиция някакси изглежда на теб, не ти ли изглежда едната позиция по-достойна? Тоест аз това пак отивам пък към този разговор, защото смятам, че наистина е важно. Темата за достойната смърт. Нали, смисъл, как да си достоен, да не станеш за смях, защото наистина има хора, които могат да сега... Това никога не е, как да кажа, никой не е, не дай си Боже, нали, за страховно подобно нещо. Ние говорим тук някакви сериозни неща и друг път сме имали разговори за смъртта. Нали, не дай, ама кой знае как ще умра? Само остана за такъв смях. Че просто, нали, добре, че ще съм мъртъв, да не се знам толкова. Това е фундаментално. Нали, ти мога така се изложиш, нали, и да си говоря някакви сериозни неща. И Сократ е говорил за тези неща изведнъж, нали, той не може да си позволи подобно нещо. Разбираш ли, просто той би плюв срещу себе си, нали, реално. И затова неговия залог е много голям, той не е фундаментален. Той просто
знае къде тежи, знае какво иска, знае за какво говори и го прави пред приятелите си. Ако това те притеснява, че го прави, нали, някакси тържествено, да, драматургически и прочее, това го... Даже и Платон не присъства, нали, така беше, нали, нали, което е любопитно, нали, се коментира многократно. Нали, т.е. той не го прави на агората, всички седат, гледат и чоплят, нали, и ядат семки. Нали, смисъл, което не значи, че няма, нали, сериозна стъпка това нещо. Да, да. Разбира се. Тук едно нещо, между което пък мен сега стана интересно, тъй като го подчерта няколко пъти, нали, това с излагането явно е голяма тема. Да, да, и съответно... Щана за присмех, казва, да. Аз след това нещо пило също не мога да го разбера. Смисъл, хубаво да е, окей, нали, има... Ето, не, душата му продължава да има, нали, някакво постоянство след, след като умре тялото. Но отново, защо е важно? Мисъл, хубаво ще се изложи, голяма работа. Нали, смисъл... Нали, това, това... За теб не е важно. Нещото, за него важно. Ако се върнем към началото на разговора, нали, който направихме, нали, смисъл, човек е, нали, относително разнообразна, разнообразно сборище от, нали, поведения, от качества, некачества и така нататък. И съответно, това, че той просто се е държал примерно в последния си ден по някакъв начин страхливо или съответно банално, нали, като е казал, окей, айде, даже там ще хвана, ще ям като свиня, нали, в последния ден, примерно, и така нататък. Но това не мисля, че по някакъв начин обесценява 70 и нещо години от качества на живота, в който той е живял достойно. В смисъл, не мисля, че работи по този начин. И според мен това само по себе си мисля, че е много по-бадално, отколкото да беше го направил. Това са, мисля, просто това отцветява Сократ като дребнав. Като такова, ето, ползвам отново някакъв... Кое го прави дребно? Че държи на това да е достоен в смъртта си. Че държи на това хора да не му се смеят, което е различно. И? Според мен, защото, нали, според мен достоинството, нали, не идва само от последните 3 часа, какво ще се случи, а то е, нали, някаква поредност от действия, събитията, на които се случва и през целия му живот. Нали, не е нещо, което е сега ще го прецака. Ето, не е някаква ваза, не трябва да държиш, нали, в положение на години да не я изпуснеш и точно накрая да се прецакаш. И си такъв, пребаго. Нали, смисъл, не ви ли звучи странно това? Аз ще взема, нека Георги да каже, че има... Любо каза много неща, аз не знам на кое да реагирам по-напред. Първото, на което бих реагирал е, че съм... Аз лично съм страшно подозрителен, трудно ми е да го теоретизирам това, но съм страшно подозрителен към хора, които казват, нали, абе, аз няма толкова много да настоявам, нали, ще си умра както... както дойде. Или, или друго такова изречение, което... айде, ще си хода, нали, живота не е кой знае какво. Имало да става, да. Да, имало да става. Много позитивен към такъв вид изказвания. От наблюденията ми, значи... Наблюдавал съм възрастни хора, които точно това казват. Сега утре ще умра. Да. Няма никакво значение, не знам какво. И това винаги е свързано с много сериозно вкопчване в живота. Много сериозно вкопчване в живота. Това обикновено са изречения, които прикриват всъщност страха от смъртта и вървят с поведение, свързано с вкопчване в живота. Много силно. Доста възможно, да. Това е едното, което си помислих. Аз като чуя някой човек, който казва, ще се мре, голяма работа. Това обикновено е такова поведение на всъщност на уплашен човек, който би се вкопчил в живота в последния си момент. Ама към какво реферираш? Просто се замислих, защото го казвам, вметна го в един момент, как, нали, когато трябва да нещо казва от типа на това, че когато ти ще умираш, нямало да има значение, нали, как ще бъде или нещо такова, спомена в един момент. Няма значение, че някакви хора ще се пресмиват, иначе то очевидно, че това е голямото важно в стаята, на не смисъл. Ти ако умираш, то това е темата, а не е добре, темата, това е важна, че някой тема. Ще се смее. Това е важна тема. Защо нали, темата за външната оценка, тя е много важна. Точно, да. Темата да. За външната оценка. Това, което има тука, то, разбира се, много различно от нашата култура и различно по тая линия. Това е култура, в която външната оценка е много важна. И тук някакси самото съществуване не е разделено, екзистенциалният въпрос не е разделен от етическия въпрос. Тоест, не просто съществуваш, а трябва да съществуваш добре. Трябва да съществуваш по правилния... Добрия живот. Добрия живот, по правилния начин.
съществуваш. Тоест, екзистенциалното не е разделено от моралното. Винаги имаш външната гледна точка, която те оценява. Оглеждаш се в другите. Ние това трудно можем да го разберем, защото някак си носим в себе си идеята, че ние сме центъра на своето съществуване и на оценката за своето съществуване. И това е в някакъв смисъл дълбокото основание на индивидуализма. Аз мога си правя каквото искам. Ама искаш лайкове във Фейсбук. И е така, но не е да, така. Да, защото искаш да си, защото все пак се бориш с много други такива като тебе. Това е искаш си личност. Е, тук вече съм съгласен, че е полза. Да, ма полза е, разбира се, как да не е полза. Много сериозна полза. Но това е самото условие на индивидуализма, че не просто аз съм център на собствения си живот, но съм и център на оценката за собствения си живот. И в този смисъл, дали се провалям или не се провалям, дали се държа достойно или не се държа достойно, аз решавам дали това е така. Което, бих казал аз го приемам до някъде, защото е свързано и с усещането за свобода. Ти не можеш да бъдеш истински свободен, да се преживяваш като свободен човек, ако постоянно се занимаваш с външното одобрение или външното неодобрение. И Сократ го показва, между другото, тук. Те очакват от него не да умре. Те очакват това, което ти очакваш от него. Mm-hmm. Те очакват от него по-скоро да си... Да избере живота. Mm-hmm. Да избере живота, да избяга, да се порадва малко и така нататък. Да се пенсионира. Той не прави това, което другите очакват от него. Той прави това, което другите всъщност не очакват от него. И в този смисъл не съм сигурен, че всъщност четеш, как да кажа, че четеш внимателно този текст и че някак си разбираш това, което вътре се казва. Сократ не е някой, който удовлетворява външната оценка, ще умра, за да ви се харесам и за да стана ваш гуру и ваш пример. Uh-huh. Сократ прави точно обратното на това, което те очакват от него да направи, а именно да избяга или да отиде и да прекара няколко часа още по приятен начин. Mm. Защото това, което Сократ прави, е много неконформистко поведение. Mm. И това неконформистко поведение личи по начина, по който се шегува с цялата ситуация. Например, в момента, в който те му дават да пие отровата, ако това беше фундаменталист, както ти го нарече, или беше горд човек, mm-hmm. още ще така се изтъпани да вземе чашата, пък да изпие бавно. Какво прави Сократ? Казва, сега с това нещо дали мога да взема да направя, да полея малко долу и да направя възлияние на боговете? Което си е 100% шега. Това е улекотяване на цялата иначе много сериозна ирония. Ситуация. Ирония. Сократа, да. Това е великолепна ирония, която показва неконформистко поведение, че това, че не си в полза. Или това, ако е театър, ма то ще бъде такова, ма сега бавно, гледайте на как изпивам тук. Ма кажа, тук дали мога да лисна малко, за да направя... И отговора какъв е, обаче? Отговор е великолепен. Виж сега, може да го направиш, обаче не е добре, защото дозата е премерена и ще трябва да пиеш пак. Да, виж, рацио. Чудесно преплитане. Не е само рацио. Чудесно преплитане между драматургия и рацио. И прагматизъм, да, драматично рацио. И така нещо. Така че, изобщо не приемам това, което каза, че Сократ бил фундаменталист. Има и такова, когато го питат, нали... Ти си страшен провокатор. Нали? Това, аз съм сигурен, че и ти не го приемаш. Той си вярва. Не, не си вярва. Харесва му тази роля, чувства се удобно в тази роля и влиза в тази роля, защото се чувства... Киника. Рацио киника. Някак се чувства уверен в нея. Айде пак анализираш душата. Анализирам, да, извинявам се. Още една ирония. Нали, така леко да разтоваря, нали, тежкия разговор, който предстои между вас. Нали, но има още една много хубава ирония, която аз много обичам. Нали, когато го питат по какъв начин те погребем. Защото това също за теб не би трябвало да има значение. В крайна сметка, какво значение има, когато ще ме погреба? Като се мъртва, как ще ме подгреба? И той отговаря много така. Ами както искате отвърна, той стига само да ме хванете и да не ви се изплъзна. Нали, смисъл, ето ти това, което ти казваш, ето го и той го казва. На колко ме интересува как ще ме погребете, ако ме фанете, ще ме погребете. Ама очевидно няма фан, защото аз няма съм. Само че за разлика от него го казва ситуация, в която умира. Тук залога. Да, точно така. Нали, аз искам, т.е. не искам. Ще я кажа, искам да видя Любо как ще умре. Дали ще бъде на нивото на тези... Знаеш колко време го иска? Не, дали ще бъде на нивото на тези изречения, които произведе,
за смъртта. Защото... А, да, разбирате ли, това е... Докато този човек в момента, той умира. И това, което сме, поне аз като чета, е някакси... Смятам, че така се е случило, че той наистина така се е държал накрая. Не смятам, че това е някаква, някаква измишльотина или нещо, което Платон не е такова. Та, никой не знае ние как ще се държим в, да, спрямо изреченията, които... Особено ние. Да, да, спрямо изреченията, които произвеждаме. Дай Боже да се държим достойно. Нали да не? Искам само нещо да вмъкна като една пак интерлюдия. Mm-hmm. Защото, Стоян, не помня дали съм ви го споменавал, на тебе може би съм го казал преди някакво време, но през последните няколко години доста често съм в гробища. Поради серия причини, нали, близки са загивали и просто ходил съм да посещавам гробове на близки приятели и така нататък. И едно интересно наблюдение, защото ти, нали, цитира нещо, което много често мои хора ми казват. Ще живее там до 80 и нещо и така нататък. Да. Нали, то, защото статистиката, нали, то сега в момента възрастта е някъде към 80 и нещо. Няма такова нещо. Който е ходил в гробище, ще види, че там в общия случай да намериш нещо различно от 50 и нещо до 60 и нещо, защото просто стоиш и гледаш, бе, просто правиш една бърза сметка. Нали, смисъл, вадиш едно от число другото. Не, просто като се разходиш направят си го като експеримент, нали, защото сигурен съм, че нали, отиват от време на време. Направят си го просто като случайен експеримент. Просто вижте едни 100 плочи между 50 и нещо до 60 и нещо. Огромна част от тия хора. И съответно това, че ние си разказваме една история, нали, как тук вече се вдигнала се възрастта. Да, окей, да, със сигурност го има като ефект, но все пак то е една нали, дистрибуция, нали, смисъл, една гаусова крива в крайна сметка на количеството хора, които попадат в различни интервали. Просто го споделям, защото пълно за мен ми беше там много впечатляващо, нали, като виждам живата статистика, нали, в кавички. В смисъл, отивам и буквално виждам как изглежда в момента. Това е COVID ефект. Както и да е, ами, да, това е всъщност нещо, което и самия Сократ казва, но залога му наистина е различен. Тук си говорим като върху литература, но ако живеем, нали, герой, нали, ако влезем в ситуацията, той, нали, точно това нарича вкопчване в живота. Нали. Ние сме се вкопчили в статистическия живот, нали, неговата крива. Нали. Искаме там да бъдем. Това, което той прави, и наистина това е някакси жест към свободата, нали, това наистина не може да го... Казването му е просто казване. Правенето му, това, което прави Сократ, е важно. Нали, в крайна сметка. Нали, той посреща смъртта без страх. Нали. Вярвам, че той се опитва да каже нещо, което тебе може да изглежда малко по... така пикантно, нали, да убеди някакви хора, но и той самия се отнася с ирония към себе си и казва, аз не го убедих, ама поне там петела. Направете уж още една ирония с петела, за която сигурно Георги ще каже нещо, но така или иначе, той знае, че, нали, той е жест, който прави тая цялата драматургия, нали, Георги го казва, тя не е ефективна. Тоест, той не е герой точно в този момент. Той би бил герой, ако тези хора имат утре възможността пак да говорят с него. Те затова го искат, този човек. А не да говорят за него във времената. Нали? Смисъл, те не искат да го митологизират. Те искат живия Сократ. Нали? Той се държи точно по този начин. Той се шегува. Нали, това нещо е, ако ти успееш, нали, в този момент да се държиш по този начин иронично към себе си, към опита си да бъдеш, да кажеш истината. Ти кажеш, най, грижете се за себе, за душата се грижете. Нещо, което Фуко последствие много, и не само той, изследват много сериозно, включително през текстовете на Платон. Нали, грижете се за душата. Това е послание, което има тътена му в страшно много текстове до ден днешен продължава. Грижете се за душата. Ама това е, това и той се шегува със себе си. Кака тая работа, ясно, че няма да го направи. Кара, вара. Аз не съм сигурен, че той не се страхува. Значи, това не можем да правим такива изказвания. Нали? Дали се страхува или не се страхува, това е вътрешно преживяване, не можем да съдим. Но не го показва. Не го казва, не го и показва. Няма как да не се изстрахува. Все пак и Сократ е човек. Няма как това да не... Не се поддава на страха, за да се вкопчи в живота. Но две неща си мислех. Този начин на умиране и отговорност. Значи, Сократ е човек, който през годините се е превърнал в пример за някакви хора. И носиш отговорност към тях. Не можеш да умреш както ти дойде. Трябва да умреш достойно. Това е поемане на отговорност към собствения ти живот, но и към тези хора. Той пише своята история. Това беше едното, което си мислех. Другото, което е важно, е това, което Стоян каза за грижата грижата за душата. Това е основното послание на Сократ.
как да живееш? И Сократ отговаря, грижи се за душата си, докато живееш. Това е основното, което имаш да правиш. Сега, тук въпросът е какво означава да се грижиш за... Какво означава да се грижи за душата си? Особено в модерен контекст. Може. Особено в модерен контекст. И... Слушай музика. Ами... Да, обаче и това, което Сократ казва, някак си се е запазило в съвременния контекст. Нали? Това, което Сократ казва е следното. Да се грижиш за душата си означава да живееш в истина със себе си. Какво значи да живееш в истина със себе си? Означава да познаваш желанията си, да познаваш това, което, да познаваш мотивите си, това, което те кара да правиш едно или друго нещо, да познаваш себе си. Това означава да се грижиш за душата си, да живееш в истина със себе си. То не се различава много от това, което ти казваш. Нали, да си наясно кой си, да си наясно с желанията си, да не робуваш на чуждите очаквания, всичко това. И днес като кажем погрижи се за душата си, нали, има го този пласт на всекидневното, това, което ти нарече преживяване. Да се грижи за душата си означава да слушаш хубава музика, да хапнеш кино, нещо, да хапнеш нещо леко. Да си изкарам добре. Да си изкараш добре. Това е, нали, по повече. Да не обръщаш внимание на проблемите, да не се поддаваш на стреса. Нали, всичко това минава в категорията грижи се за душата си. Обаче има и една. Има и един пласт на съвременната култура, който много прилича на сократически. Той действително, ако му направим история, той ще тръгне от Сократ, тя оттам тръгва тази история. И той е свързан с терапевтичната работа, свързан е с това, което правим, когато ходим при терапевт, който иска ние да открием истината за себе си. Така че да живеем в по-голяма истина със себе си. Това, което Сократ казва, присъства много силно в нашата култура. Нали, ти можеш да си храниш душата с най-тънки неща, да се погрижваш за нея с най-хубавите филми, с най-прекрасните места, и с най-тънките преживявания. Филе, Елена. С най-тънките филета. Всичко това можеш да го правиш, но ако живееш в неистина със себе си, душата ти ще страда, ти ще страдаш, дори когато правиш всички тези неща. И тази сократическа тема, да живееш в истина със себе си, а именно да познаваш желанията си, да знаеш кой си, кой те кара да действаш така, да познаваш конфликтите си, да намираш начини да ги разрешаваш, това е много сократическо, действително. Да, и то между другото е много християнско. Значи, това, което може би теб те притеснява, е как през грижата на това се проследява. Историята на душата е, между другото, тема на страшно много философии, един от които вече споменахме за Фуко. Той има невероятна генеалогия на това как субекта се, нали, създава, нали, как се конструира субекта. И той именно представя грижа за душата. Нали, тя има много най-различни, тя не е еднозначна, в никакъв случай тази генеалогия не може да каже А, Б, С равно на Д. Нали, смисъл и така стоят нещата, ето вижте. Нали, то го прави в порядък от десетки, сигурно може и 10 000 страници. Но така или иначе, това, което прави християнството с душата, едно от нещата, всъщност, сигурност не е само и не е толкова просто едно, е да те конструира пред Бог, през душата си и да ти възложи тази грижа, не случайно там също е силен дуализъм, макар че не е такъв дуализъм, който да отрича тялото. Но тялото и душата са нещо, което функционира в определено напрежение в християнски контекст. Не? И в някаква степен душата е тази, която осъществява някаква настойничество, някакъв надзор, някакъв върху тялото, но и върху самата душа трябва да има надзор. Нали, това е най-малкото изповедта. Отиваш да си кажеш прегрешение, да говориш за себе си. Нали, това е една от формите на грижата за душата. Нали, отивам при човека, не пред кой да е. Нали, това са различни техники, по които, нали, се управлява тази грижа върху душата. Нали, и това конституира западния субект. Нали, Фуко е абсолютно убеден в това отношение. Нали, че всъщност през грижата за душата ние сме станали тези чувствителни личности в случая, които сме и ти, и аз, и който и да е, не в Европа. Нали, защото ние толкова внимателно сме работили, продължаваме да работим върху душата си. Нали, каквото и да си говорим, че сме в фастфуд, нали, култура и прочее, ние работим за душата си. Нали, мисля, тая, за която Георги каза, тая нишка в културата, тя е много силна. Ходим на фитнес, нали, за тялото си. Ходим, гледаме някакви, четем внимателно някаква литература, слушаме някакви неща. Нали, смисъл, това е някаква част от тая грижа. Да, не ходим да се изповядваме, но ходим при психотерапевт днеска. Или пък отиваме в някаква общност, от която взимаме нещо. Тоест, ние да смятаме, че носим някаква отговорност за това, което правим.
пред себе си. Още едно много важно понятие, нали, което го няма, нали, не знам, Георги може да кажеш дали съвестта, нали, съвестта, тази власт, която влиза вътре в нас и гледа, и нали, ние знаем, че нещо може да се счупи в нас. Нали. Тялото ни е опасно, но не само тялото. Защото той има някакви влечения, искания, които трябва да спре, нали? Той иска да живее, да рече. Ами някакъв път не трябва да се живее. Нали, смисъл под живее, разбирам, нали, преживява и всякакви други неща. Но не само тялото е опасно, и душата е опасна. И душата иска, нали, там са най-сериозните опасности, говоря пак в християнски контекст. Нали, тя също може да бъде опоручена. Пороците не са на тялото. Нали, са на душата. Така че, нали, ако душата е правила контрола си върху тялото в един момент и някакси го е, нали, устроявала така, че той е затвор ли, гроб ли и така нататък, да е удобен, всъщност се оказва, че някой трябва да контролира и душата, и тогава се появява един субект, нали, един субект, който трябва непрекъснато да се наблюдава и да бъде подозрителен спрямо самия себе си. И това е вече абсолютно големия взрив. Това е изключително генеративно за субективността. Ако аз наблюдавам не само тялото си, но и душата си. Да, т.е. аза е трето нещо. Нали, представи си, нали, колко сложни неща случват в главата ми всеки ден. Да, това трябва да помислих си тук за това момиче, там видях му нещо, беше. И сега трябва да постя, след това тук, ама сега хиляда неща в главата ми, взрив. Нали, това трябва да го управлявам, трябва да имам правила. Нали, за да мога, нали, да излезем и да гледам на някаква посока. А тогава това субективното, просто ми стане интересно, е резултат на душата и на тялото, така ли? Това, което наблюдава, това, което контролира. Не, просто е много сложно. Не. Колко да е сложно? Три неща са. Три неща, да. Ами не са три. Точно, че всяко нещо се разпада тяло. Имам ли едно тяло? Няма боли пръста, утре ме боли, да не кажа какво. Лакът е, и до тяло ли ме боли? Тук ми е много хубаво да стъпвам на тази. Mm-hmm. Тялото не е едно. Душата също не е едно. Толкова сложно нещо. Само тялото, ето, ай, остави го на науката, тялото и го разшифрова. Нали? Мозъка ми, някакви штракат неща и прочее. Как ще е едно? Проста работа. Не е просто. И душата е още по-сложно изобретение. Разбираш ли? Нали, това е, това е много. Това е много интересна тема, дали душата е една, да, ето, или, са, говоря, или са поне три, или са поне три, или пък има части. Да. И тук, за перата на тук душата. В, тук в диалога, това е един от аргументите, защото душата е безсмъртна. Нали, Сократ казва, тя е безсмъртна, защото няма части, защото е хомогенна. Ако имаше части, тя като всяко съставно нещо в един момент щеше да се разпадне. Mm. Все нещо щеше да се случи, така че да се разпадне. Но тя няма части, казва той. Което е много интересно, защото в други диалози Сократ твърди, че душата всъщност има части. Имаш една част, която е, разбира се, разума, имаш друга част, която се нарича гняв, имаш трета част, която са чувствата, емоциите, страстите, желанията. Да. Така че всъщност в другите текстове се появява тази идея, че душата не е нещо едно, а всъщност... Ето го разума, който контролира душата, чувствата, нали? Използва и гнева. Да, само че казваме контролира, обаче Платон е доста голям реалист и казва, всъщност в различни диалози го казва, по различен начин, всъщност разума е много малко и много слабо нещо. Обикновено контролират другите неща, са много силни. Примерно гнева е сравняван с лъв, който, който е много, много енергичен, много силен, иска да изяде всички. Страстите, желанията е сравнявани с някакви чудовища, които те управляват и те дърпат в различни, посоки. Така че и Платон не е много сигурен има ли, няма ли части. Но всъщност това е много естествено. Ние днес като говорим за душата, говорим за нещо чисто. Нали? Къде, душата противопоставена на тялото. И като говорим за душата, някакси приемаме, че това е нещо чисто. Но то всъщност е нещо доста динамично. Нещо, което има вътрешните си конфликти. Има всякакви неща в нея. Та... Не знам. Какво не знаеш? Дали има душа или... Не, това е, за мен това е... А не, мисля, това го измисли. Това е най-големия... Наскоро четох нещо в Паскал, има по темата съществува ли Бог или не съществува Бог. Нали, това е малко този въпрос. Съществува ли душа или не съществува душа. И всъщност някакси много хубаво се казва... Абе, това не е важният въпрос, дали съществува Бог или не съществува Бог. И аз бих казал, важният въпрос не е дали съществува душа или не съществува душа. По-важният въпрос е как бихме живели без Бог или как бихме живели без душа. Дали бихме живели по-добре без Бог или бихме живели по-добре без душа.
Може да се наблюдава това статистически, социологически, да ви кажа. Ние го живеем на този живот, бе, хора. Да. Е, по-скоро без разговор. Айде да речем така, ще го трансформирам. Без разговора за това. Да, защото ти го живееш, ама не можеш без този разговор. Разбираш, т.е. Бог не е нещо, което съществува според мен, нали, толкова независимо и относително, нали, автономно. Извън разговора за него. Реално има много такива понятия и други. В правото има много такива понятия и сме говорили примерно за справедливостта. Айде да зазима малко разговора, нали? Защото това е, нали, макар че справедливостта е по-ниско понятие. Бог е, нали, много по-висока топка. Но това са понятия, които са важни, защото се говори за тях. Не, и защото живота ни е невъзможен без разговора за тях. Поне не в тая пълнота и това богатство, в което искаме да го живеем. Нали, дали ще отричаш Бог или справедливостта, или ще го приемаш и така нататък, това е вече твой избор. Най-вероятно той се различава в различни моменти, за различни разговори, по различни цели и така нататък. Тоест в един момент мога да кажеш, да бе, това е много хубаво, ти си го казвал. Важно е някои хора да, нали, опиума за народите. Нали, тоест някъде може би полезен. Дори и в рационалния разговор, нали, виждаш, че това нещо май работи. Да, по-добре да го има, по-добре, но ти няма как да не участваш в такива разговори. Нали. Включително и в правото. Каквото и да си говорим, че правото не трябва да се занимава с справедливостта, трябва да има ред, да се спазва закона, не можем да избягаме. Дори да мълчим, нали, за справедливостта, тя пак се чува. Същата работа е с Бога. Нали, в нашата цивилизация, в нашата култура, колкото и да мълчиш, през цялото време аз слушам как говориш за Господа. Нали, смисъл, това е истина. Нали, имаш го. В разговора присъства. Защото ти не живееш сам, не живееш, нали, в една изолирана ситуация, в която кажеш тук, айде, една тема, съм атеист, е приключил. Културата те натиска. А даже нищо не съм казал. Хората, еми да, мълчиш, аз това ти казах, че се чува. Така че в някаква степен, нали, наистина е важно, как да кажа, да осъзнаем, че има някои неща, на които ние сме обречени да говорим и да не говорим. Нали, затова толкова често излизам на този разговор, особено в Vox Nihil. Нали, защото той просто не може да бъде спрян. И няма смисъл да бъде спиран. Нали, това е разговора, той продължава и това е част от нашия живот. Ние, така живеем, говорейки или мълчейки за тези неща. Но се чува мълчанието, пак трябва да кажа за това. Да, това е много. Аз си представям ситуация, в която науката, нали, точната наука, доказва, че душа не съществува. Това ще спре ли разговора за душата? Ето, това ще изхвърли ли душата от дневния ред? Най-вероятно не. Това е много особеното. Аз не мога да си представя ситуация на човешки живот, в която ние не говорим за това. За душата. Тук има хора, които го практикуват. Тук е много между другото, не бе, няма такава ситуация в цялото човешко същество. Аз не мисля, че има такава ситуация в историята на човека, в която да не се говори за това. Като ти по душа имаш не преди само религиозния конотация. Не, говоря за най-различните аспекти, да, на това, на което наричаме душа. За аза, за нали, съзнание и така нататък. Да. Ние може да приравниме много неща на душа. Просто единствено нещо, което бих ти адресирал е, не, науката не е в бизнеса да доказва негативни твърдения. В смисъл, тя може да доказва положителни. В смисъл, науката може да докаже, че има Бог, а не че няма Бог. То е едно. Да, се изказах малко като, като религиозен човек се изказах, който воюва с. който чака науката да докаже, че неговото нещо не съществува. Да. Не е така. Ама той точно това е проблема на науката, че, нали, като не може да докаже нещо, реално това също е аргумент, че не съществува. Което не е вярно, защото науката много пъти не е доказвала. Не е аргумент, че не съществува. Не, просто това е най-добрият модел, който има в момента. Тоест, в смисъл, ако ние не сме успели да открием нещо, нали, нека да не се държим, че го има. Нали, в смисъл, това е едно от тия неща. Защо? Смисъл, може да има... Как се доказват хипотези тогава? Науката как? Като хипотези чакай, е заявка да доказваме нещо. Езика говори постоянно за неща, които ги няма. Точно така, точно така. И това е, ние сме езикови същества, в крайна сметка, ние постоянно правим това. Не, езикови същества сме хора, които говорят. Не всичко, за което говорим, го има. Нали, науката често се държи така, сякаш можем да говорим само за нещата, които ги има. Абсолютно не е така. Не, смисъл, не е, че може да говорим само за неща, които ги има. Ето, цялото начинание е да може да говорим за много различни неща, но когато има твърдение, че нещо го има, без то да е обезпечено с някаква форма на доказателства и аргументация, как го има това нещо, нали, тогава, нали, нека да не твърдим, че го има. Нали, това е единственото нещо, което аз казвам. Не, че очевидно, цялото начинание във всички различни сфери на науката е да можем да разширяваме сферата на познанието на места, където до момента не сме знаели какво случва. Знаем какво е там. Тая нормативност, която така, нека да твърдим, да не твърдим, че го има,
Какво означава? Да спрем разговора. Не, това е абсолютно невъзможно. Ма, има разлика между това да говориш за нещо и това да си сигурен, че го има ами, това нещо. Откъде? Аз съм убеден, аз пък мога да говоря. Защо да не... Откъде? Кой ще ми забрани? Как кажа, да не говоря за нещо, за което нямам доказателства. То така говорят и учените, бе, човек. Това противоречи на тях. Те тръгват и почват да обясняват някакво, правят експерименти и казват, бе, това така най-вероятно, могат да се провалят, могат да не се провалят, могат да кажат, ма след 50 точно, години, като имате някакво, проверете го да видите. Ама те твърдят, точно. Не, нещо твърдят. Да, това е допускане. Имаш някакво допускане. Обаче нямаш твърдение, че това е така. Това е голямата разлика. Допускане. То всяко твърдение, ако смяташ, че тези хора, които вярват, нали, не случайно съмнението е една от огромните теми в, нали, ай, дори в религиозен контекст на душата. Нали, ти ако смяташ, че хората, които твърдят, че Бог съществува, нямат съмнение, т.е. че в тях не се държи някакво допускане, ами ти значи не познаваш защо вярата. Смисъл, вярата е винаги, нали, работи с съмнение вътре. Нали, това е нещо, което всеки се опитва да го изкорени някакси за чистата вяра, но и вярата не е чиста. Това е, нали, не знам, който, аз не знам, ако някой мога да каже, че вярва без никакво допущение, така да се каже, т.е. допускане, че това може и да не е вярно. Нали, т.е. това, което ти казваш. Но един учен пример, когато се посвети на нещо, което вярва, нали, той винаги допуска, че може да не е вярно, но той гори в работата си, работи, прави експеримент с 20 000 мишки и прочее. Така е, 20 000 мишки. Примерно. Паси експериментът. Не бе, естествено ти трябва, правата на животните. Ти трябва да имаш някакво убеждение и съответно да имаш... Ето това е, ми това е. Нещо, в което искаш да си сложиш времето, защото в крайна сметка, когато започнеш да вършиш нещо, не, ти трябва да го направиш, защото мислиш, че има някакъв шанс това, което си мислиш, че е вярно, а не смисъл, че заради това изобщо го правиш. Да, но искам само да ти го разгранича от това, което ти ми каза преди маничко, защото го правим двоично, а рано не е или вярваш в него, или не вярваш в него. Разбираш? Мисля, защото ти може да имаш съмнение дали го има Бог, ама от гледна точка на нещата, които декларираш, нещата, които правиш, нали, отиваш на църква, спазваш, нали, там някаква доза поверие, там молиш се, правиш N на брой действията, на има го съмнението, но съмнението е зрънце в контекста на цялото нещо. Докато в другото, ти имаш конкретни неща, на база на които можеш да бъдеш разубеден от това нещо, което... Не имаш проблем тук. Имаш проблем, според мен. Не, просто това първо не е нужно да говориш нито на църква, нито на нищо и пак мога да вярваш. Не, смисъл, има много смяна да си да пример, да, смисъл, аз не това, че това, това е начин. Ако казвате по-скоро някакъв, нали, универсален, нали, ключ към съществуването ти, ако е. Знаете ли, много е странно, обаче, всъщност, разговора, много често разговора на когато слушам учени, които говорят за науката, и слушаш човек, който говори за Бог, много често двата начина много си приличат. Да? Нали, заради идеята, че има някаква система, която може да обхване и да обясни всичко. В крайна сметка, съвременната наука, тя има тая претенция, че може, не всичко е познато, но някак си може да обясни. Това е идеала. Може да обясни, света. Той е детерминизъм, нали? Страшен. И по същия начин, дали може да говориш и за Бог. Това усещане, че някак си има една система, на която може да обясни всичко, е всъщност приближава много двата. Фундаментализма. Да, това е фундаментализма. Фундаментализма е идеята, че света има център. И че този център е нещо, което задава, така да се каже, сценарии в света. И че всичко може да бъде сведено може да бъде обяснено с този център. Това е фундаментализма. Фундаментализма означава, има основа, която държи цялата друга сграда, цялата система я държи свързана. Да. Това е фундаментализма. Това е фундаменталистското мислене. Мисля, че не мога да сравним метод с дядо Боже. Нали, смисъл. Мисля, че има разлика. Смисъл. Едното е, нали, първоначалният двигател на страната, този, който е създал всичко, което виждаме, този, към който ние се обръщаме, когато искаме се обръщаме към някой. Нали, което е малко по-различно от това, че имаме сет отстъпки, които ползваме, така че си обясним това, което виждаме. Малко са по-различни според мен. А знаеш ли къде е според мен проблема? Макар че аз тук точно заради свръхчувствителност към религиозното в разговора, включително и за такава тема като душата, нали, реално не мога да се позволя да я атакувам, защото той просто е взел така. Колко интересно, ти дърпаш към това, че душата е религиозна не, тема. Това исках да кажа. А тя днес е присвоена от най-нерелигиозните хора на света. Точно това искам да кажа, че той непрекъснато. Съгласен съм. Непрекъснато превръща разговора за душата в религиозен. А той не е такъв.
Значи душата е страшна, когато... Ама, аз като го обърна, ти пак отиваш там. Пак отиваш на религията. Нали си казахме, че това е място, където се ражда субекта. Ти си се родил там. Твоите тези разсъждения и прочие, всички тези рефлексии, това желание, това е купнеж, ако щеш. Купнежа. Нали, което е много специфична форма на желание, да разбереш, нали, абе, каква е разликата между двете, дядо Божия и метода, за който ти казваш, нали? Реално е душата ти. Нали, какво има нужда? Защо имаш нужда? Що говорим тук в момента, тая работа? Защо се занимаваме с душата, ако, нали, това не е някакси, нямаме някакъв купнеж за това? Ето, това е душата. Дали е свързана с религията, дали е свързана с психиката, ама когнитивно умение ли е това, всъщност или е някаква невробиология, или пък може би, нали, това нещо би е... Би ли казал, че не трябва дефиниция на душата тогава? Не трябва. Аз това се казвам, че има някои понятия. Да, трябват ни много дефиниции, но не едно определение. Затова исках да ти кажа, че някои... няма как да не работим с някакви работни дефиниции, но това е хубавото на тия понятия, че те са богати, те са взрив. Те просто не ти позволяват да ги хванеш. Много хубаво антично. Аз не го мислих днес това за определението за душа. Има едно такова много хубаво. То е аристотеловско по-скоро, но някак си е свързано с това, което Платон казва. Какво е душата? Душата е движение, което се задвижва само. Което няма външен източник. И затова, за мен това е едно такова много операционално определение. Примерно, защото ние постоянно се занимаваме с това, кое е удушевено, кое не е, кое е живо, кое не е. За мен удушевено е това, което се движи, но което се движи за това, защото източника на движение е в самото него. Не нещо външно го задвижва, не нещо го бута, не нещо го тласка, а то самото носи източника на движението в себе си. Свобода. И това е душата, да. И тук тя се свързва много с определение като, с понятие като свободата. Или свободата е точно това движение, което се задвижва само, а не заради външни, а не някакви външни цели да го задвижват или някой да го бута. Е детерминизма, обаче отрича свободата и с нея пада и душата. Това определение някак може да бъде отнесено и до емоционалната страна на душата. Нали? Какво са емоциите? Емоциите са някакви движения, които се случват в нас, в нашите усещания. Може да бъде отнесено и до когнитивната страна на това, което представлява душата и така нататък и така нататък. Но всъщност е едно много чисто и много, как кажа, много разбираемо определение какво е душата. Душата е движение, което се задвижва само. Който източник на собственото си движение. Да, макар че ако тръгне, нали, човек, нали, през метода да търси, ще намери някакво, нали, той е първо двигател, за който Аристотел толкова се чуди. Най-накрая трябва да дойде Бог, нали, за да задейства всичко, ако приемем, че има причинно-следствени връзки и така нататък, но това е поетично определение. И знам, че приема учени, затова го казвам, за да не го каже той, че вече сигурно ще му стане неудобно. Кое? Не бе, аз че, също харесвам поезията. Да, ама не, поезията си е поезия. Въпросът е, че това е вярно. Това е вярно. Как различавате одушевеното от неодушевеното? Как може да различите тази книга от... Ако щете от това растение или от кучето, как различавате книгата от кучето? По тяхната функционалност ли ги различавате? Или по форма, как ги различавате? Защо едното е одушевено, другото не е? Се движи. Макар че на роботи, които се движат. Ако трябва да съм честен, нали, не разграничавам неща на база на одушевение или не. В смисъл, това не е нещо, което правя в ежедневието си. Нали, не гледам тая баничка одушевена, нали, спрямо това дете. Мисъл, просто детето няма го издеш. Мисъл сега. Макар че... Дете е така. Зависи... баничката си. Зависи как е минал деня. Но идеята ми е, че просто не е някакво разграничение, което очевидно правим. Но на мен по-скоро ми е по-интересно аз да ти задам един такъв въпрос. Защото той каза роботи, което е, нали, окей, очевидно. Това има смисъл, примерно, морето е ли е удушевен? Вятъра. В смисъл, вятъра. Окей, в смисъл, имаш много неща, които... Защото е близък до душата, вятър. Има го и в този диалог. Много е красиво, Стояне. Радвам се, че го казвам. Добре, има и такива... Разбира си, тук почват допълненията. И това, което расте. Нали, не просто расте, променя се и така нататък. Тук и София, не има душа. Расте, но на старе. Нали, смисъл, идеята ми е, че имаш... Има София душа, аз съм сигурен. Не, вероятно не е окей. Идеята ми е, че... Нали, когато ти има в по-поетичния смисъл, нали, тогава нещата малко стават по-кадрави.
Реално той стои на това, което засегна преди малко, е, че да, най-вероятно, ако започваме да вкараме някакъв редукционизъм, нали, ще почваме да виждаме задвижащите елементи. Нали, ще видим, че морето се движи вследствие на приливи, отливи, там, луната, прочее, гравитация, ветрове се случват. Нали, смисъл, тоест не се движи само, няма душа. Да, няма да е. Идеята ми, ако решим, за много от нещата ще може да намериме нещото, което подбутва. Боже, колко нещастно трябва да се живее да гледаш така нещата. Аз някакси, смисъл, с този разкриващ такъв ти уши. Това е. Море, вече. Това море започва, да. Това море започва, да. Това море се движи, защото еди какво се стои зад него и не знам си какво. Ама защо това ти го разбара? Това изглежда много така някакво. Много су живота. Не си да служава. Е, аз между другото имам едно. Да кажи. Не, просто много странна нагласа, нали, е такава да. Точно демитологизиращата нагласа. Нагласата да опровергаеш. Да, сега ще ти обясня как е наистина, какво стои за това. Нека по Вебер, разумагьосване, чист рационализъм. По Вебер. Мета много ми е интересно, защото. Аз това преживяване, нали, с хора, които, нали, имат някакъв прочит на нещата по начин, по който просто ги прави красиви за тях. Нали, колко са красиви цветята, нали, колко, нали, са цветни и така нататък. И съответно, ако си говорим за биология, това ще им го щупи. Примерно за мен е абсолютно обратното. В смисъл, според мен, е това, което сега проведохме като пример. Нали, факта, че ние ги знаем тези неща и съответно имаш допълнително обяснение на някои явления и може да разбираш повече от тия явления. Може да говорим примерно за водовъртежи, за вълни, за начин, по който те си взаимодействат и прочее. Има една допълнителна скрита красота в нещата, които са около нас. Има съответно толкова повече, не знам, поне за мен е толкова повече стойност в света около нас, като знаем повече за него, отколкото да има само дело магиосвата. Напротив, има такова скандално количество допълнително удивление, като гледаш просто едни камъни. Нали, това ми е на мен едно от любимите хобита. Аз обожавам да отивам в музеи, където има такива геоложки експозиции, които са феноменални. То е не само естетическа красота, то ти е красота, която ти е следствие на... И не само историята, но и взаимодействията, да имаш контекста, как се е получило точно това, което изглежда като киче коса, обаче всъщност е с някакъв силикат. В смисъл, той е супер интересно. Какъв странен човек гледа камъни. Едно от нещата, които аз ненавиждам, значи не мога да си представя да прекарам. Влязали в някакъв природонаучен музей. Първо не обичам природонаучни музеи, защото там всичко е закърфичено някакси. Такова. Второ, винаги съм пропускал сбирките с камъни. Това е нещо, което... Е, защо не сме се виждали? Не знам. Не, в смисъл, за мен това няма никакъв... Това не се отричат, разбираш ли? В смисъл, единственото, което... ти имаш този свой свят, без да е необходимо да зачертваш, нали, някакъв друг свят. Нали, плюс това, те не просто не се зачерпват, но те някакси могат да говорят много ясно, нали, за това нещо. И се защото някой казва, да, някой казва, ми това е удивление, дай кой е направил твореца, да речем. Нали, смисъл, ето и на интерпретация. Въпрос на интерпретация изцяло е. Нали, това удивление, което ти изпитваш, на кой го въздаваш, нали, температурата, това, ама те пак някакси са случили там, кой е големия взрив, кой го е направил. Нали, отзад на нещо се крие времето, отвъд времето, какво е това на страшния съд, като края на времена. Какво случва? Нали, смисъл, в един момент стигаш до разказ, стигаш до тази поезия, която искаш, стигаш до филолозите. Нали, те трябва да ти разкажат нещо. Знаеш, един научи, върват, копат, нали, цял живот, умира, друг копа и най-накрая стигат до големия взрив. И после, ми не знам, черна има хоризонт на събитията, оттам нататък филолози. Нали, смисъл, не знаеш какво правиш. Примерно, защото обичат всяко сме, хора. Всяко сме в филм на, ако сме в филм на Уди Алън, сега ще ни издърпа някаква мощна сила, и ще се озовем в страшния съд, нали, където ще ни съдат филолози. Филолози с тризъбци. Аз се чудех къде са филолозите, те са след хоризонта на събитията. Иначе едно нещо обаче искам да те подкрепя, много важно е. В смисъл, защото ти просто толкова пъти не ми даваш възможност да влезе в друго, защото аз смятам, че... Дай да почнем така. Малко да обърна. В смисъл, за мен е изключително опасно е наистина, когато не говорим правилно или не се отнасяме правилно към такива понятия, които са с много широк хоризонт. Нали, те никога не могат да съберат точка. Тоест, тая
неспособност да дадем дефиниции, да ги накараме да се държат опитомено, нали, като определение. Нали, това е такова понятие, душата. Както казвам, аз в юридически контекст много повече мога да говоря, разбирам за справедливостта, да речем, но душата е от този тип, нали, макар че пак казваме много по-сложно понятие. Много. Много повече хора са говорили, че за справедливостта малко. Но когато говорим за такива понятия, трябва да имаме култура. Защото веднага мога да кажа, примерно, справедливостта и в етиката и така, етиките на справедливостта, мога в името на справедливостта тук да избием всичките тия, нали? Примерно, то и това, което си говорихме, Холокоста, сигурно има някаква нишка за справедливостта, нали? Мисля, най-вероятно едни хора са вярвали, че е справедливо едни хора да отидат на едни други места и там да останат два тона коса. Нали? Това 100% някой го е говорил, нали? Сега, без цитати, нали? Но че това е в името на справедливостта. В името на някаква кауза, която се държи точно като хоризонт, т.е. нещо, за което трябва да говорим, а не да спрем разговора. Нали? Не да мълчим. И аз казвам, сега това е душата, от тук нататък край душата вече я определихме, ела тук в неделя да ми обясниш за твоята душа, защото тя е така. Нали? Нали? Това формализиране, това превръщане на хоризонта в точка, нали? И то силова точка, в която аз акупунктурно вкарвам определено насилие спрямо теб, е нещо, което сме го виждали исторически страшно много път. И ти това е нещо, което те дразните. Аз също го знам. Мен ме дразни също аз. Не мога да кажа някой, че ме каже какво е морала. Нали, смисъл, дойде тук нравствената полиция и ще каже ти, що си покъс ръка все. Нали, смисъл, това не е правилно. Откъде не е правилно? Не е добро. Нарушава боговете, нали, развръщава младеща. Нали, смисъл, ти развръщаваш младеща, ето ти. Едно обвинение. Нали, хората не са толкова млади. Така, да, че... е хубаво. Но затова аз съм напълно съгласен, че в смисъл, трябва да имаме много, много голямо внимание, когато говорим за такива теми. Трябва да имаме много специфична култура. Не да не се палим, както виж, аз винаги се палим. Нали? Тоест, няма как да говориш без емоции за това нещо, според мен. Няма как да не вярваш в това, което говориш. Нали? Но ти трябва винаги да имаш някаква самокритичност, да кажеш, чакай малко, това е хубаво. Вярно, вярно, но... Я да видим пък другия какво става, защото нямат разговор, нали, то е проповед, нали, тук е Стоян Ставро проповядва, нали, смисъл не, че не се е случило много често. Нали, но все пак, да, все пак, нали, идеята е друга, т.е. това е всъщност проблема, разбираш ли, според мен, не самата душа, душата е прекрасно нещо, нали, смисъл едно от най-хубавите неща в историята на човечеството, но и за съжаление от най-лошите. Могат да бъдат свързани с душата. Нали? И това показва нейния потенциал. Разбираш, това е тема на темите. Аз не искам да говоря за други теми. Просто това е събитието в нашия свят, може би. Сега, не е вярно, че не искам. Нали? Малко го пресили. Искам и за много други теми да говоря. Но все пак не мога да се направя на лут, нали? Да кажем, то душа няма. Ма как бе, човек? Виж историята. Погледни какво говорят хората. Виж какво правят. Нали? Това е абсурд да го кажеш това нещо. Сега, ти къде живееш? Какво правиш? Нали, хубаво, няма да говоря, ако не искаш тебе, но реално, нали, затова и друг път съм ти казал, ти просто решаваш от много огромно количество, както за камъните. Нали, ти ще кажеш някой как не гледаш камъни, бе, там е тежки интересни неща. Ми да, той се е лишил, да речем, Георги, от камъните. Нали, в смисъл, няма ги камъните в неговия живот. А при тебе са богатство, имаш удивление. Същото е, затова ти казвам, и че... И минералите. Да, макар че там разговорът е по-технически, разбираш, разговорът е, примерно, нали, каква температура, какъв натиск, там, каква магма, нали, каква е седимент, нали, да. В смисъл, по-технически разговор, не че е лош, няма лошо. Не, защо си опасаш като технически разговор? Еми, ако искаш няма да влизам през метода, да. Иначе стане филологически момент, ако почне да разказваш история. То започва да за камъни. Ти си оформяш разказ, бе. Мисля, ти като знаеш какъв е критерия, по който това се формира. Да, бе, то е естествено, че има естетически някакъв... Да. Мисля, имаш удовлетворение от това нещо. Супер, да. Нямам никакъв проблем с това. Напротив, точно така трябва. Но, прямо, част от причината аз да скачам на душата... Да, просто скач, че... безмислено. Ами не, според мен е, в момента, в който казваш, нали, не трябва да е перфектно дефинирано, нали, това, което представлява душата, нали, аз съм съгласен, нали, нека да не го концентрираме в точка, но поне трябва да има някаква груба рамка. Нали, трябва да имаш нещо, което за да знаем за какво говорим. Рамка, бе, ми хоризонти как, не рамка. Значи, аз съм, даже съм занимавал, съм го писал, но точно тая дума е използвам. Значи, идеята на, както при справедливостта не е рамка. Нали, кажеш, това е справедливо, аз сега се намери тук решението на съда. То е хоризонт, няма свършване. Няма свършване, човек. И винаги, както и Дерида го казва това нещо, винаги си сгрешил. Ама за няма свършване трябва да имаме някакво почване. И трябва да почнем поне от някаква, нали, някаква обща споделеност около това, което да знаем за какво говорим, поне грубо. И съответно, когато започваме обикновено да говорим без някакви серия от дефиниции или каквото и да е, ние започваме през това, което е общо схващане какво е душата. Аз съответно, тъй като ти не си положил нещо различно от общото схващане, аз схващам и работя с него. Утре, ако питам 10 човека навън какво е душа, горе-долу ще ми кажат нещата в посока и ми тука, нали, аз, защото, нали, там дядо Боже правя неща.
Това ще е горе-долу посоката, разбираш. Ако ние хванаме и приравниме сега с вас в рамките на този разговор и кажем, абе не, бе, всъщност, по-скоро, когато, искам, когато казваме душа, повече имаме предвид, че това е аза, това е съзнанието, това е някаква воля, която ние упражняваме от, нали, от някъде отвътре на света навънка. Мисъл да, да набележиме някои такива неща. Прахме, и тогава, абе не, не ваш. В смисъл, това по ново не само го вметнахме, че може да се приравни, обаче не го приравнихме. А заради това... И къде видя в Платон Бог? Къде видя в Платон? Ти, стоя специално с Федор. Къде видя Бог? Ай, прочети ли си го чел, не? Ама няма значение. Кажи ми една думичка, къде има и сам за боговете, че на, на, на всъщност уния другите лошите са боговете тук всъщност, нали, които той нали, развръщава и т.н. Ама аз искам на Георги да дам думата, мамо стар, защото не съм филолога в тази стая. Нали, но къде видя Бог? Защо говориш за общото понятие за душа? Такова понятие няма човек. Няма такова общо понятие. Ако ти ми дадеш общо понятие, но ще спра да говоря, защото ми дойде времето. Има ли общо понятие? Общо понятие за какво да има? За душа. Къде да има общо понятие? В Платон? Тук минахме вече доста след Платон на жълто. Не, трябва да се върнем, моля ви се. Да, да. За Платон, Федо. Значи, трябва ви кажа, че за първи път съм на толкова разпилял разговор. Нех си... Такива са ми разговорите, да. Така не? Ами не, защо не? Не ги оставяме. Има един на 10, които са горе да по това начин, да. Позорно, значи попаднах в... Влезе ли религията, така става. Попаднах в десетия. Ами, не разбрах въпроса наистина. Никой загубих на личи. Значи, въпросът е следния. Има ли наистина нещо, което можем да кажем, че е душата и всеки ще се съгласи за него? Нали, има ли общо понятие за душа? Ага, разбрах. Тоест, ние тук, десетте, които бихме спрели. Да, да. И така нататък. И според мен живота. Живот. Това, което е живо. Това, което е живо, има душа. Вируса има ли душа? Беше много бърз с това, мерси. Защото съм занимавал за вируса. Нали? Дали вирус има душа? А вирус е жив ли? Да. Еми той вече е вкаран с една конвенция. Юридически, ако ме питаш, да. Не. Макар, че е на ръба. И това е било право. Това е директно нещо, което занимавам. Но това е много смислен въпрос. Между другото, и е някакси тема, около която се върти, диалога. Темата за живота и темата за душата образуват нещо като затворен кръг. Ако попиташ какво е душата, аз казвам, душата е това, което те прави жив. Ако попиташ какво означава да си жив, един от бързите отговори би бил, живо е това, което носи душа. Тоест, кръгово въртене в кръг. Но действително, според мен, това биха отговорили повечето хора. Това отговор ли е всъщност? Кое? Той е кръг. Защото реално, какво отговаряш на не? Кво е микрофона, това, което е пред мен? Кое е пред мен микрофона? Също това е по-скоро описателно, нали, такова с взаимно, нали, самоотразяващо се, но нищо не ми казва, нито за мен, нито къде съм, нито микрофона, какво е. Той е синоним на живот тогава, практически. Или да, а какво е живот? Душа. Виж колко съм добър. Ама да, ама това, ето това се дава като шега, нали, това даже не е самоирония, нали, това е подигравка към, нали, начина, по който хуманитарните науки подхождат към този проблем. Нали, защото точно с такава ниска топка, нали? Смисъл, ето, и аз мога да стана веднага да мога да... Философ ли? Дървен философ, веднага. Душата е живот, живота е душа. Нещо друго, нещо разбрах, ай чао. Нали, смисъл, приключихме разговор. Нали, всъщност не е толкова... Аз това държа на това, че не можем да я фанем. Душата не можем да я фанем. Нали, смисъл, тук това, и затова е в художествена литература, няма философ, нали, голям е спор, нали, това не е. Затова душата, мястото и наистина не е в канона. Не, сега ако се опитаме да подредим се пак, нека си да говорим повече като учени, нали, бихме казали, че душата е понятие. Това така, е понятие, добре, което понятие обединява много аспекти на нещо, което иначе не може да бъде назовано. Окей. Okay. Добре. Ние имаме списък вече. Не, окей, да. Много е трудно. Всъщност душата е дума, която изглежда понятие, което назовава много различни, наистина много различни нишки. И ние си представяме, като кажем душа, си представяме, че те са някакси свързани като в предмет, но те всъщност са постоянно разделени, постоянно вибрират.
Нали, тук има, има от една страна това, което ти каза, съзнание, психика. Психика и така нататък. Има го това, което аз казах. Живот, жизненост, енергия, движение. Има го това. Има цяла друга сложна нишка, наречена чувствителност. Чувствителност. Сетива, чувства, така нататък. И всичко това нещо, цяло това нещо се обединява в този термин душа. И сега, според мен, Платон подхожда... Тук виждаш как, как някакси философски език или защото езика, който ти служи с понятия, не може да назове цялата тая палитра от неща, затова ти трябва метафора. Затова ти трябва метафора. За дрехата, да. Да, и в един момент, или, когато искаш да, да хванеш всички тия аспекти, казваш, казваш нещо, което Платон казва, например, в диалога, диалога Федър. Какво представлява душата? Душата представлява една колесница, теглена от буйни коне. Един колесничар, който се опитва да управлява тия буйни коне, като един я лети в едната посока, другия лети в друга посока, третия лети в трета посока. Какво казва в държавата? Държавата казва, душата представлява някакво много сложно цяло, в което от едната страна има, има една част, която прилича на човек, има една част, която прилича на лъв, и има една част, която прилича на многоглаво чудовище и цялата тая сложна менажерия, облечена отвън с облика на човек. Метафората се оказва като че ли по-добра, за да опише тая сложнотия, която душата представлява, отколкото, отколкото самото понятие, отколкото самото понятие душа, което не отпраща към нещо, прямо както книгата или масата отпраща към нещо, което може да посочиш. Душата не може да я посочиш. Съгласен си, че това никакво понятие не е. Някакво чудовище с глави, някакъв лъв, нещо. Не, не, не е понятие, затова казвам, но е по-ефективно изглежда, в моите очи изглежда, изглежда по-точно, колкото и да странно изглежда по-точно, отколкото понятието душа, защото обхваща всички тези или, или поне част от тези, тези аспекти. А примерно емоциите част от душата ли са наистина? Аз бих би ги поставил там, да. Окей, okay, т.е. от безсмъртната душа. Не, това, какво общо има с смъртната или безсмъртната? Не, има, ли, ако... има ли някои части, които са безсмъртни? Това не, може би точно, въпрос. Защото... И има смъртни части. Те, ако приемем, че са три, защото ви тях виждаме, питате, че питате, дали, Платон. А какво, аз смятам или какво Платон смята? Платон смята, че има такава безсмъртна част. Това е, и това е разума, това да, е рационалността. Докато другите неща, докато другите неща умират. И той вярва в това, че нещо, нещо оцелява, и това, което оцелява, е, е разума. И между другото, един от аргументите, защо душата е безсмъртна, е, е това, че той казва, ако тя не е съществувала преди това, как така, т.е. не е имала предишен живот, как така човек знае неща, които иначе никога не е учил? За припомнене. Темата за припомнянето. Единственият начин ти да знаеш неща, т.е. да се ориентираш, така се каже, в света, кое, какво е, без да си го учил, е за това, защото душата ти вече съществува в някакъв предишен... Той не е знаел за гените. В някакъв предишен, да. В някакво предишно съществувание. Та, ако питаме Платон кое е безсмъртно, той би казал, разума е безсмъртен. Рацио е безсмъртен. Разбрахме ли се? Е, с него той ще Хом да гледаме камъни. Айде за камъни. Разбрахме ли? Така, всичко... Всичко разума е безсмъртен, всичко е... Всичко, всичко отново е... Всичко по-план. Е точно. Да. Вие тъй като в... Ще развалиш края. Не, ще го се да кажа. Само единствено нещо, което ще го допълня, е, че пенсима в този разказ има доста... Доста други неща. И принципно ние не изговорихме супер много за, за тази форма на дуализъм, която е, е тук и за връзката, която е между душата и тялото. Тялото. Защото ти малко го каза повече от, от християнска гледна точка, отколкото през това, което обсъдихме. Мисля, че е интересно да завършим с... Той каза за гроба, нали? И за затвора аз добавях нещо, но нека... Да. Аз също може да кажа някакво. Ами, дуализма е, разбира се,
душата противопоставена на тялото, а тялото като мръсно, душата като нещо чисто. И докато душата е в тялото, докато е свързана с тялото, тя е объркана, казва Платон, тя блуждае, тя се чуди какво да прави. И затова смъртта не е нещо лошо, защото на практика отделя това, което това, което е нечисто, това, което е чисто, и позволява душата, така да се каже, да съществува по-истински. Защото когато е в тялото, тя съществува по един много нечист и объркан начин. Но тук има много, много пак такова хубаво, силно, са вие ще кажете поетично отново. Супер! Определение за това какво е смъртта. То е много кратко. Смъртта представлява разделяне на душата от тялото. Това е смъртта. В момента, в който двете неща се разделят, настъпва смъртта. И това е много свързано с идеята за движение. Накрая, когато Сократ умира, много хубаво е показано, много внимателно е показано, почти медицински, какво представлява смъртта. Смъртта представлява момента, в който той се обездвижва. Изпива отровата, тялото му започва постепенно да се парализира. В момента, в който парализата, така се каже, стига до сърцето, той трепва и умира. И умирането представлява именно това... Трепване. Последно трепване. Не, последното трепване е живота. Трепването все още е от живота. Да. Но след трепването, когато движението спира, настъпва смъртта. Е, да. Но умирането е част от живота. И затова, нали, ние можем да казваме, че това е метафора, живота като движение или душата като движение, обаче всекидневното ни съществуване, и смятам, че това е нещо много трайно в човека. Ние много пряко свързваме движението с живота и недвижението с смъртта. Uh-huh. Много пряко ги свързваме. И през представата ни за трупа, и през представата ни за свободата. Нали? Цялото това нещо, правим тая връзка между движението като живот и недвижението като смърт. И последният дъх също, и това го минаваме, душата и през това издихание. И това е последното, нали? Някое трепване, но още по-поетично според мен е това последният дъх. Нали? Нали, смисъл, тук правихме със столовете някакви имитации, да не говорим с това, но същото нещо, нали, смисъл, че излиза от нас, така да се каже, душата. Нали, има такива. Някои мерят колко грама е те нататък. Сега това. Но така или иначе, аз бих добавил още нещо, защото виж обаче в тези части от душата се оказва, че някои от тях са невъзможни без тяло. Каквито да речем се чувствате. Тоест, тая въплатеност на душата, дори да оцелее нещо извън тялото, всъщност една голяма част от нея, на която всеки би искал да се радва според мен, освен ако не е социопат. Не. Но тя не е в, как да кажа, домейна на душата. Трябва и тяло на тая. И това е един голям проблем. Декарт го прави големия проблем реално. И то в философия, нали, която е доста по-близка до нас, нали, който прави това разделение, и сега науката се опитва да го върне обратно, но нали, сега въпросът е къде. Не науката, сега науката, коя е науката, толкова много науки има. Така че, но все пак, нали, някой се опитва, нали, да върви към тялото, до към душата повече. Всъщност трябва да ги делим. Нали. Той е дуализъм, колко е продукт. Той е бил доста продукт. Между другото, и още е продуктивен. Софтуер и хардуер. Това е част от този разговор, да? Виж каква продукция. Вид дуализъм, да. Да, виж каква продукция. Но... Дуализма е начин, все пак, това е много устойчив начин да подреждаме света, да. Нали? Затова го правим, защото трябва да има ред в света. И най-простият ред е, нали, едно спрямо друго. Ние тук, нали, правихме това, в разговор го правихме. Нали? Ето, даже триализъм направихме, така че. Но, дайте ми само да кажа това, което е много спорно, да, към Сими и към Кебет. Добре, окей. Той се обръща със следното нещо. Това според мен е много важно. Все пак, кой е Сократ? Защо да го прави той? Той не е религиозна фигура, която ти го обвиняваш през цялото време. И те са го обвиняли така, между другото. Какво да правя, бе? Това е от такива хора. Си са от Бобка и те нататък. Нови богове си измислял и прочие. Фундаменталист бил. В този контекст ще имам един въпрос, така че да е. Същото е. Той би го осъдил, вероятно. Да, ще го осъдил. Аз даже съм го осъдил. И го изрежа. Предишният ти живот. Да.
Но той е какъв? Той е философ. Каквото и да си говорим, значи той е философ. Виж какво е отношението към философ. Това е много важно. Разбираш? Няма философ, който да не някакси да не разпознава себе си на Сократ. И има. Има. Да, да. Но и той не е... Той го така го храни на някои места, но други места по-късно е Ниче е доста по-благословен към Сократ. Както и да е, да, наистина. Но и той се дразни от Платоновия Сократ по-скоро. Иначе в облаците на Сократ сигурно няма да има нищо против Ниче срещу него. Но както и да е. Виж какво казва той. Тъкмо поради това, друже мой, Сими и Кебетне, правилно занимаващ се с философия, се въздържат от всички страсти на тялото. Това направо си аскеза. Виж как това звучи като религия. Ти виждаш религия всъщност, а това е било философия. Нали, се въздържат от всички страсти на тялото, постоянствуват и не им се оставят. Не, какво знае? Това е все едно някакво житие и битие на Сократ. И не се страхуват нито от бедността, нито от това да не им погине имотът. Това с твоите страхове тук избрява малко. Какъвто страх изпитва човешкото множество. Нали, то е нещо по-различно от множество, нали, това, което също е дразните. И тия, пак за тебе говори, които обичат парите. Нали, няма да стърнем повече, но реално, разбираш, нахраних така малко този образ, но идеята ми е, че всъщност Сократ се изправя като философ, който стои над тези неща. Тая фигура, нали, наистина е дразнеща. Това е муха, не случайно. Нали, като муха е този човек. Нали, и мен е дразна, честно така, някои им диалози, които... Той е открит към диалога, всичко, обаче, нали, пере здраво и не другия път, миналия път си говорихме. Издава Ниче, Ниче трябваше да го хареса, това си е воля за власт от всякъде. Нали, така че той не знам, що не го харесва в тези диалози, защото той си е много последователен Сократ, нали, в това как да наложи, нали, това, как да се случат нещата. Нали, макар че отворен диалог е цялата тази разговор, също говори по точно определен начин. Но все пак Сократ, нали, се изправя и говори от името, така да се каже, на най-добрия философ. Това е параксимас, това е парадигмата, нали, примера, който се превръща в модел за подражание на философите. Тоест разговорът не е религиозен. И разговорът, защото този разговор може да се води религиозен. И затова е опасно тази тема, затова няколко път е прескръца, ти го видя като разпадане на разговора и проче. Защото това е всъщност иглата, нали, докато ши разговора, логоса, и в един момент прещраква, отива на друго ред, реши. Само че това се е случило много в исторически план. Нали? В смисъл, и това не можем да разберем сега, тия философи, теолози ли са, защото Тома от Аквино, къв е това? В смисъл, ето го Сократ, какъв е това? В смисъл, знаеш ли, да. Това, което няма в текста е чудо. Да, възкресение. Няма това, чудо. Това е голямата разлика. Това все пак, въпреки всичко можем да кажем за това, обаче този текст се държи на нивото на рационалността. Няма чудо. Сократ накрая не възкръсва. Нямаш чудо. Той може да проповядва, може да се опитва да убеждава другите, но, да. Но умира. Да. И накрая всички плачат. Да. Всички плачат. Що не се радостни, ако той беше прав? Няма чудо. Никой не го вижда след това, след три дни да го види на кораба за Мегара. Да бе, не е скучно е ремейк на християнството. Не е ремейк, стига на християнството е след 25 века. Да. А, там, не, колко са? Успокой се пък ти. Пет или колко са? Още имаме. Да, бе, аз това казвам, не е скучния ремейк на християнството, нали смисъл? Ама не е ремейк, той е оригинал, да? А, да, да. Искаш да кажеш препродукция. Докът се свана, бавен си. Да. Аз само едно нещо, много ми е интересно. Това е ремейк на Сократ. Едно нещо ми е много интересно в контекста на времето, пък когато това се е случило. Аз заради това питах всъщност за дуализма. Е, че ние всъщност противопоставяме това, което той е твърдял, нали, за единността на душата, нали, за постоянство на душата след смъртта, нали, за тая форма на дуализъм, и това всъщност го противопоставяме на мейнстрима към този момент. Какъв е бил този мейнстрим към този момент? Мисля, какво са вярвали тогава хората, което е било противоположно на това нещо? Каза ти на втория част от разговора. Има още 2-3 минути. Тоест, ти твърдиш, че това се противопоставя на някакъв... Да, защото, нали, хората стоят и не му вярват. Защо не му вярват? Защото вярват нещо друго. Нали, ти имаш нещо, което е установеното вярване към момента. Нали, смисъл, как е работило взаимодействието с боговете и с тялото към това момент. Нали, защото от това, което аз знам, нали, за нали, Древна Гърция, пак е имало някаква форма на дуализъм към това момент. Явно просто е бил по-различен вкус дуализъм. Това, което изглежда се вярва е, че хората са смъртни и са само смъртни. Освен някои хора, които могат да станат герои
и поради много големите неща, които са направили, боговете да ги приемат като безсмъртни. А от едната страна, от другата страна имате Хадес, имате безсмъртните богове. Това, което Сократ прави на практика, е да каже, че това делене между хора и богове не е толкова твърдо, между смъртни и безсмъртни, не е толкова твърдо за това, защото и в човека има нещо божествено и безсмъртно, без за всяка категорията на боговете. Там няма коментар. Но фактически разрушава този дуализъм, като казва, че в човека има нещо. Той е смъртен, обаче все пак има в него нещо. Това е душата му. И дори не цялата душа, а нейната разумна, рационална част, която всъщност е, която е безсмъртна. Така че това е на какво се противопоставя? Противопоставя се на това вярване, че хората са хора, боговете са богове. Mm-hmm. Това се противопоставя. Затова ти казвам, че грешният човек е такова. Плюс това ничего е такова точно заради разума. Обаче, ако го гледаме, ние можем да го гледаме по два начина. От една страна може да го гледаме по един по-реалистичен начин, да кажем, това са глупости. Обаче може да го гледаме по педагогически начин, именно покрай идеята за грижата за душата. Всъщност това, което казва Сократ, чрез нарушаването на това делене между хора и богове, е следното. В човека има потенциал да бъде по-добър от себе си. Това казва. И развиването на този потенциал, как да бъдеш по-добър от себе си, минава през грижата за душата. През това да живееш в истина със себе си, да познаваш себе си, да познаваш импулсите си и така нататък. И аз съм склонен по-скоро да гледам, защото това някакси има отношение към нашия живот. Да гледам на това не през призмата на въпроса това вярно ли е или не е вярно. Тоест, има ли хората, ясно, че сме смъртни, но има ли богове, които са безсмъртни. А да гледам на това през призмата на някаква педагогическа призма, която казва, в човека има потенциал той да бъде по-добър от себе си. Дали може да достигне този потенциал до там човека да бъде Бог и да бъде безсмъртен? Не знаем. Не знаем. Дали, има тая голяма тема за удължаването на живота, за това как... Това е много голяма тема днес. Може в един момент наистина да се окаже, че това е възможно. Аз не бих бързал с отговор на този въпрос. Но така или иначе, важното, което Платон казва, което Сократ казва, има в човека нещо, което позволява той да бъде по-добър от себе си, да излезе от тази екзистенциална предопределеност, тази екзистенциална рамка. И да гледаме на човека не като на нещо рамкирано, а да гледаме на него като на хоризонт. Точно. На хоризонт, ето сега. Добре. Да. Чакай се думичката. Хоризонт, да. До обед. Да. То това е. Ето това вече е красив финал. Добре. Ти като виж два часа и всичко ти е наред. Значи всичко ти е красиво. Нямахме да гоним час ли? Не, т.е. значи никога не сме правили толкова дълги подкаста, но последно време нарочно ги прави той. Не. Защо? Защото не знам, иска да се изтука, че прави най-дългите подкасти. Това е проблема при вярващите. Винаги някаква агентура вписва, където няма допълнително на агентура. То просто така се е получило. За кое? така се е получило. Просто така се е получило. Ситуация след ситуация. Да. Добре, ами не успяхме да минаме през всичко. Стига, бе. Слава Богу. Че не минахме през всичко, не е така. Чукаме дърво, бе. Ти чукай аз. Да. Добре, еми това ни беше втори опит да говорим за Платоновите диалози. Доста по-различно се усети между другото от предходния, но пък на мен ми беше доста интересно. Мисъл, сега... Да. Георги ще каже, той... Това ми ще, че му беше първият път, където беше малко по-тъкта-тъкта. Да. Аз се почувствах доста... Станам изолок. Не, няма да станам изолок. По-скоро се почувствах доста неуютно. В смисъл, в ситуация аз по принцип не мога да съществувам в такива, да. В такъв начин на разговаряне. Все едно слушам, нали, двама в бар или заведения, които просто спорят. Такива, да, спорят. Да, така е. Това горе отказва, че не сте. Да, отстрани. Нали, само, че спорят по философски теми. Като, нали, в един момент просто тотално се губи идеята за това, точно за какво се говори. Просто... ЦСКА! Да, нагнетява се.
И аз никога не съм можел да съществувам в такива, в такъв вид разговори. Много ми е трудно това. А смяташ, че няма смисъл от тях? Не, или, не, че смятам. Просто или, че е някакъв специален има... формат, който... Не, усещам, това, което усещам и което, в което не, с което не мога да се идентифицирам е доминацията. Значи тези разговорите, в тях има, има желание единият доминира върху другия. Нали, някой да бие другия. И... Нацакване. Нацакване, такова да... Един от другия, един от другия. Това е риторика, бе. Мисля, какво толкова има? Ти си окей с това, да. Аз... В съдебна зала, ако влезеш, ако ти трябва да говориш такъв спокоен разговор, ти, между другото, можеш да говориш много бавно и спокойно и пак да доминираш. Не от най-силните доминатори са през посилопеете, нали смисъл? Спокойно, да, психичко. Така е. И го полагаш. И нали, да. Не може да му мръдне. Нали смисъл, какъв е проблема? Нали, тоест, доминацията е нещо, което можеш да правиш по хиляди начини. Mm. Така че, па ние го правим това наш колко ти, ако не гледаш така след това. Не, това нищо не е. Ако си видяваме ще един епизод за чудото на науката и чудесата, ли, какво беше за хуманитарните. Хуманитарни. Да, сигурно сте се хванали за гушите. Да, а там бяхме само двама. Да. Нали, така че си... Но, да. Добре, да. Ами аз все пак, нали, и формално закрием ма това записахме ли го сега? Всичко ще се види. Добре, окей. Не, според мен такъв тип, нали, такъв тип рекапитулация според мен е важен, защото да. Нали, тези неща, освен всичко друго, са експеримент в диалог. И според мен това е полезно, защото нали, имаш някакви по-динамични части, има места, където не сме конструктивни, не сме полезни, обаче след това все пак е важно да се опитаме да се върнем към някакъв нормален разговор и да се намериме някъде по веригата. Мисъл, за мен, примерно, това ми е доста полезно, защото не изглежда като другите разговори, които водя. Mm-hmm. Мисъл, примерно със Стоян, когато водя такива разговори, ние имахме един епизод за разговора, където, не, колко банално може да е това, но където точно това установяваме, че примерно много по-рядко мога да стигна до такъв тип нещо, където не първо, ако ще да се скараме, па след това да се сдобриме, па след това да си минем през нещо, не скажем някакви глупости, след това да такова. Не, драма има. И, трябва да го възприемеш сериозно. И според мен, смисъл, поне за мен е чисто частно е интересно по този начин да си водя разговорите. Защото иначе другото... Това е равния разговор, дето кога за тия, нали, иначе. Иначе конструктурен, подреден, спокоен. Обаче, имате ли усещане накрая, че сме разбрали малко повече това, което... Аз съм разбрал малко повече Стоян. В принцип. Аз почти всеки път, като си говоря с него, усещам, че разбирам малко повече Стоян. И прямо като дърпа... Не Стоян, темата. Ей да, и той е през темата. Поне да, за мен е така. Сега това, въпросът е, че при тебе, т.е. има такова усещане, което не ти позволява да излезеш така с положителна рекапитулация от разговора. Не, това може би е мой проблем, не е на самата ситуация. Да, може би аз го възприемам. Твой проблем е, мой проблем е, не е проблем на ситуацията. Но това ще го обсъдим в разговор за душата, не, като свършим шотка. Да, ами добре, окей. Това е важно. Супер, еми... Ето, минахме на 2 часа и нещо. Леле, това никой няма го слуша толкова дълго. Колко е точно? Вече не знаем къде се намираме. Хора, дано ви било интересно. Имахме ups and downs, доста различни неща. Между другото, това въпрос, който и Георги зададе. Дайте и вие обратна връзка. Ние наистина правим по някаква по-динамични разговори. Ако това за вас е полезно и пък вредно, дайте и някаква обратна връзка, ще ни е полезно да го чуем. Начинът, по който може да го направите, е на нашия Facebook или Ratio аккаунт, RatioBG, в Discord, в канала на Vox Nihiri, или съответно на нашия мейл info@ratio.bg. Също така, ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.